17 глава, защото цената на мъдростта е по-висока от скъпоценните камъни. Стария завет, Йов, 28, 18. Мадалин, какво ти има? Да не си болна? Адела скочи на крака и се втурна към приятелката си. Помисли си, че Мадалин всеки миг ще припадне. Лицето й бе пребледняло и ако Адела не я бе достигнала на време, красивия псалтери щеше да падне на пода. Мадалин поклати глава, понечи да се изправи, но после се отказа, защото не бе сигурна, дали краката й ще я издържат. В интерес на истината все още трепереше, заради това, което току-що бе осъзнала. Бе влюбена в Дънкън. Добре съм, Адела. Само съм леко изморена, това е всичко. Моля те, не се притеснявай. Ще имаш ли сили, за да изпееш още една песен? Попита я младата жена. Веднага се почувства виновна, но се оправда пред себе си, че е отчаяна, а по-късно щеше да намери начин да й се отплати за дето и бе помогнала. Дори реши, че ще й занесе закуската в леглото на следващата сутрин. Мадалин знаеше, че Адела протака, за да спечели още време. Тя съчувстваше на приятелката си, но все пак не можеше да измисли план, как да изпести разходката с Джералд. Когато Джералд пристъпи напред и застана до Адела, Мадалин каза: прекрасен инструмент подарихте на Адела. Подбрали сте го много внимателно, Джералд. Баронът се усмихна. Дънкън също е направил много добър избор. Мадалин беше объркана от думите му, но в този миг Едмънд и Гилард изразиха удоволствието си от изпълнението й. Скоро тя се изчервяваше от неудобство. Истината бе, че не бе свикнала да получава комплименти. Помисли си, че Уекстън са най-необичайното семейство. Толкова лесно го правеха. Явно, според тях похвалите не отнемаха от достоинството им. Преди да ги срещне, никой никога не й бе казвал, че е красива. А сега всеки един от тях и го казваше доста често. Според нея те наистина го мислеха. Ако продължавате да ме хвалите така, ще стана много суетна, призна тя със свенлива усмивка. Забеляза обаче, че Дънкън не каза нищо и се зачуди дали изпълнението й му е харесало. Съпругът й все още не се държеше нормално. Беше толкова странно, когато я сграбчи и я целуна отвън на двора пред всички. А по време на вечерята постоянно се закачаше с нея. Ако не знаеше, че е невъзможно, щеше да си помисли, че той има чувство за хумор. Но това, разбира се, бе нелепо. Тя забеляза, че Джералд хваща ръката на Адела и я повежда навън от залата. Младата жена на няколко пъти погледна умолително към Мадалин през рамо. Не стой дълго навън, Адела, извика и тя. Студено е и ще настинеш. Това бе най-доброто, за което се сети. Адела прие думите и с благодарно кимване, преди Джералд да я изведе извън полезрението й. Гилард и Едмънд също напуснаха залата и изведнъж Дънкън и Мадалин се оказаха сами. Тя приглади полите на роклята си, тъй като не знаеше къде да дене ръцете си. Прииска й се да се качи горе в кулата и да прекара сама няколко минути. Господи, имаше толкова много неща, за които да мисли, толкова много решения, които да вземе. Можеше да почувства върху себе си погледа на Дънкън. Преди да отидеш до езерото, ще ми кажеш ли за мъжете и конете им, Дънкън? Попита тя. Какво? Той беше объркан. Каза, че трябва да говориш с мен за мъжете и техните коне, обясни тя. Не си ли спомняш? О, да, отвърна Дънкън и се усмихна топло. Ела по-близо до мен, съпруго, за да започна с наставленията си. Тя се намръщи на нареждането му, защото и без това бе достатъчно близо. Държиш се много странно, Дънкън, каза тя, докато се приближаваше към него. И освен това изглеждаш много спокоен. Сякаш не си на себе си, добави тя. Мадалин прехапа долната си устна, докато гледаше надолу към него. Неочаквано се пресегна и сложи ръка на челото му. Нямаш треска, обяви тя. Той си помисли, че гласът ѝ прозвуча разочаровано. Намръщеното изражение бе достатъчно гневно, че да го наведе на тази идея. Дънкън я сграбчи и я настани в скута си. Мадалин нагласи роклята си и се настани в него възможно най-превзето. Сетне отпусна ръце в скута си. Тревожи ли те нещо? Попита Дънкън. С палеца си освободи долната и устна от зъбите, впити в нея. Разбира се, че бе притеснена. Той се държеше като напълно непознат. Това не бе ли достатъчна причина една съпруга да бъде разтревожена? Мадалин въздъхна. Отметна кичур коса от лицето си и без да иска удари с лакът брадичката на Дънкън. Побърза да се извини, засрамена от своята несръчност.
Той кимна, мълчаливо приемайки извинението. Докато пееш, не звучиш като крякаща жаба. Мадалин се усмихна и си помисли, че това е най-прекрасният комплимент, който бе получавала. Благодаря ти, Дънкън, каза тя. А сега сигурно ще ме инструктираш за мъжете и конете, предположи тя. Дънкън кимна. Ръката му бавно се плъзна по гърба й, докато не се озова на рамото й. Докосването му накара кожата й да настръхне от вълнение. Тогава той я дръпна напред. Мадалин се оказа притисната към гърдите му. Ние мъжете се привързваме по доста странен начин към конете си, Мадалин, започна Дънкън. Гласът му бе топъл като огъня в камината. Тя се сгуши в него, прозя се и затвори очи. Да, ние държим конете ни да изпълняват всяка наша команда. Един рицар не може да се бие добре, ако му се налага да отделя време, за да контролира и коня си. В жестока битка животът ни може да бъде застрашен, ако животното не ни се подчини. Дънкън продължи с обясненията още няколко минути. Ти, съпруго, отделяш моя жребец от мен. Би трябвало да съм ти много ядосен. И сега, като се замисля за това, наистина съм бесен, промърмори Дънкън. Кисела усмивка се появи на лицето му, докато мърмореше за загубата на верния си жребец. Да, ти съсипваш си, Ленус. Сега, ако искаш, можеш да ми възразиш, но вече реших да ти го подаря. Затова първо ще изслушам извинението ти, задето съсипа коня ми, и после благодарностите ти за подаръка, който ти правя. Но не получи нито едно от двете. Мадалин нито му се извини, нито му благодари. Той се намръщи на упоритостта и леко повдигна брадичката й, за да види лицето й. Тя беше заспала. Вероятно не бе чула нито една негова дума. Би трябвало да я ядосен. Най-малкото беше доста неуважително. Но вместо да я събуди, Дънкън я целуна. Мадалин се сгуши по-силно в него и ръцете й инстинктивно се обвиха около врата му. Едмънд влезе в стаята, точно когато Дънкън я целуваше за втори път по главата. Спи ли? Попита той. Лекцията ми толкова я изплаши, че припадна, сухо отвърна Дънкън. Брат му се разсмя, но си спомни, че снаха му спи и снижи гласа си. Не се тревожи, че може да я събудиш, Едмънд. Тя спи като добре преяло коте. Тя имаше тежък ден. Храната на вечеря беше изключително вкусна и то само защото Мадалин надзираваше изкъсо своя персонал. Изядох 4 парчета плодов пай, призна Едмънд. И знаеш ли, че беше по рецепта на Мадалин? Нейният персонал. Да, сега те са и верни. А ти, Едмънд, ти верен ли си? Сега тя е моя сестра, Дънкън. Бих дал живота си, за да я защитя, отвърна той. Не се съмнявам в теб, Едмънд, каза Дънкън, когато осъзна, че брат му иска да се защити. Тогава защо ме попита? Очуди се Едмънд. Той дръпна един стол, седна и погледна към брат си. Да не би Джералд да е донесъл новини, отнасящи се до Мадалин. Дънкън понечи да кимне, но щом повдигна брадичката си, главата на Мадалин се сгуши във врата му, за да се доближи възможно най-близко до него. Той се усмихна. Да, Джералд донесе новини. Кралят ни е все още в Нормандия, но Лоудън събира войските си. Джералд е на наша страна, разбира се. Длъжен съм да се върна при барон Рейнхолд само след 3 седмици, напомни му Едмънд. Но въпреки, че съм му дал клетва за вярност, на първо място съм васал на краля, на второ твой и на трето на Рейнхолд. Затова той ще ми позволи да остана тук колкото е нужно. Ако е нужно, Рейнхолд също ще застане редом с мен и Джералд срещу Лоудън. Заедно можем да съберем над 1000 души. Забравяш съюзът и с шотландците, напомни му Едмънд. Съпругът на Катрин може да ти осигури 800 души, дори и повече. Не съм забравил, но нямам желание да замесвам в това семейството на Катрин, отвърна Дънкън. Ами ако кралят застане на страната на Лоудън? Няма да го направи. Откъде може да си толкова сигурен? Попита Едмънд. Кралят често е разбиран погрешно, Едмънд. Бил съм се за него прекалено много пъти. Хората смятат, че има неконтролируем характер. Той се смята за непобедим, но в една битка, един от хората му го събори на земята. Войните наобиколиха Уилям и всеки от тях се кълнеше, че ще убие непохватния васал. Кралят се засмя над недоразумението, плесна война по рамото, с което го запрати на земята и после му нареди да се качва на коня си и да отива да се бие. Едмънд се обърка от историята. Казват, че Лоудън има необичайно влияние над краля. Съмнявам се,
че кралят ни ще позволи някой да му влияе. Моля се да си прав, братко. Има нещо друго, което искам да обсъдя с теб, Едмънд. Става дума за земята на Сокола. Какво имаш предвид? Попита Едмънд намръщено. Земята на Сокола, макар да бе едно от отдалечените притежания на Дънкън, се смяташе за богата и ветровита. Намираше се в най-южната част на земите на Уекстън. Искам да вземеш това владение. Построй си крепост там. Ако е възможно, ще ти прехвърля земята. Кралят няма да го позволи, освен ако не намери някаква изгода от това за себе си. Дънкън замълча за миг, докато обмисляше сложността на проблема. Едмънд бе поразен от думите на брат си. Това, което казваш, е нечувано, заекна той. За пръв път в живота си Едмънд бе разтърсен до основи. И макар възможността да бе много малка, надеждата припламна в него. Да притежава собствена земя, да си бъде сам господар, всичко това бе прекалено невероятно, за да го приеме спокойно. Защо искаш да взема земята на Сокола? Попита Едмънд. Мадалин? Не разбирам. Веднъж, когато аз и Гилард обсъждахме братята на краля, жена ми Ничо. И щом Гилард излезе от залата, Мадалин ми посочи колко неспокойни са Робърт и Хенри. Според нея е така, защото на никой от тях не му е възложена някаква значима отговорност. Мили Боже, те на Робърт му беше дадена цяла Нормандия, прекъсна го Едмънд. Да, каза Дънкън с усмивка. Но малкият брат на краля получи злато и някакво малко незначително парче земя от баща си и дори аз мога да видя колко е недоволен от това. Той е роден лидер, но правото да управлява му е отнето по рождение. Ако има някакво решение, бих се радвал да го чуя, каза Едмънд. Мадалин ме накара да се замисля. Ти си мой васал, а също и на Рейнхолд. Задълженията ти, свързани с това, няма да отпаднат и все пак, ако успеем да получим разрешението на краля, тогава ще можеш да вземеш земята на Сокола и да я направиш доходоносна. Ти си много добър в това да превърнеш една монета в 10, Едмънд. Брат му се усмихна, поласкан от комплимента. Ако не отговорят на молбата ни, ти пак ще построиш там дома си, но ще казваме, че си мой управител. Кралят ще приветства допълнителните приходи от данъци и няма да се интересува кой от братята ги плаща. Напълно съгласен съм с плана ти, обяви Едмънд с усмивка. Гилард скоро ще се върне при барон Тормонт, за да завърши своите 40 дни служба, прекъсна го Дънкън. Той има дарба да води хората и много скоро ще стане дясната ръка на барона, както Антони стана твоя първи заместник, каза Едмънд. Преди това брат ни ще трябва да се научи да контролира темперамента си, отвърна Дънкън. Едмънд кимна в съгласие. Все още не си ми казал какви новини е донесъл Джералд за Мадалин, каза той. Той е убеден, че братът на краля, Хенри, може би подготвя бунт. Джералд е бил повикан да говори с него. Кога? Къде? Клейрънс ще приемат Хенри за свой гост. Не знам кога ще се състои срещата. Смяташ ли, че Хенри ще поиска от Джералд да го подкрепи в бунта му против краля? Попита Едмънд. Ами ти, и ти ли си поканен на срещата? Не, той знае, че ще застана зад краля си, отвърна Дънкън. Значи предполагаш, че Хенри ще се обърне срещу Уилям? Ако бях сигурен в това, щях да застана пред краля ни и да дам живота си за него. Заклел съм се да го защитавам. Едмънд кимна доволен. Джералд каза, че числеността на тези, които негодуват срещу краля, се увеличава. Има повече от един заговор за убийството му. Това не е нещо необичайно. И баща му имаше много врагове. Тъй като Дънкън не каза нищо, Едмънд продължи. Джералд смята, че са го поканили, заради приятелството му с мен. Той смята, че Хенри иска да знае дали ще го призная за крал в случай, че Уилям загине. А ние ще изчакаме да разберем докъде ще доведат кръжите му. Да, именно, намръщи се Едмънд. Много неща трябва да се обмислят, братко. Кажи ми нещо, Едмънд, попита Дънкън, сменяйки темата, Гилард все още ли вярва, че е влюбен в Мадалин? Брат му свира мене. Отне му известно време да свикне с мисълта за брака ти, призна той. Но вярвам, че вече е преживял това увлечение. Обича Мадалин и тя го нарича братко, което напълно потушава всички по-силни чувства. Изненадвам се, че си забелязал мъката му. Всяка мисъл е изписана на лицето на Гилард, отвърна Дънкън.
Забелязали как посегна към меча си по време на брачната церемония, когато си помисли, че принуждавам Маделин. Но ти я принуди, ухили се Едмънд. И да, видях го, както и Маделин. Смятам, че това е единствената причина да се съгласи да стане твоя съпруга. Дънкан се ухили. Така си беше, Едмънд. Маделин винаги се старае да защитава тези, които смята, че са по-слаби. В онзи момент тя се страхуваше да не отвърне на Гилард. Дънкан започна лекичко да милва гърба на жена си. Едмънд забеляза това и си помисли, че сигурно не осъзнава какво прави. Маделин иска ли да си заминем? Попита Едмънд. Не, Едмънд. Представям си колко ще се разстрои, когато си тръгнете и със сигурност ще обвини мен, отвърна Дънкан. Жена ми няма да разбере, че си длъжен да се върнеш при Рейнхолд, заради лоялността си към него. Едмънд кимна. Мисля, че тя се страхува, да не би да задържа теб и Гилард под контрол през целия ви живот, без да ви дам шанс да постигнете нещо сами. Жена ти има много странни хрумвания, отбеляза Едмънд. И все пак тя промени живота ти, нали, Дънкан? Промени и нашия. Това е първият път, когато толкова дълго разискваме някакъв проблем. Вярвам, че Маделин направи семейството ни по-сплотено. Дънкан не му отговори, затова Едмънд се изправи и тръгна към изхода. Знаеш ли, много е жалко, извика той през рамо. Кое е жалко? Поинтересува се Дънкан. Че не я плених пръв. Дънкан се усмихна. Не, Едмънд, не е жалко, а е благословия. Защото Господ ми е свидетел, че в противен случай щеше да ми се наложи да ти я отнема. Маделин се събуди точно когато Дънкан направи този коментар. Тя започна да се върти, за да може да седне и срамежливо погледна съпруга си. Какво ще отнемаш от брат си, Дънкан? Попита го с дрезгав глас. Приглади косата си, а Дънкан някак се постара да избегне лакът й, преди да отговори. Нищо, за което да се притесняваш, Маделин. Винаги трябва да споделяш всичко с братята си, каза му тя. Едмънд чу забележката и смехът му прокънтя из залата, докато излизаше. Точно тогава вътре влетя разгневената Адела. Щом забеляза Маделин, малката сестра на Дънкан избухна в сълзи. Джералд настоява, че брачният договор още е в сила, Маделин. Какво ще правя? Той все още иска да се ожени за мен. Маделин скочи от скута на Дънкан точно когато Адела се хвърли в прегръдките й. Дънкан погледна с въздишка към сестра си, която всеки момент щеше да изпадне в истерия. Би трябвало да зададеш този въпрос на мен, Адела, каза той. Хвана ръката на Маделин и като игнорира факта, че Адела се е залепила за жена му като мокра рокля, я задърпа към вратата. Не можем просто да оставим сестра ти в това състояние, запротестира Маделин. Господи, имаше чувството, че е като въже, което дърпаха и от двата края. Дънкан, ще ми откъснеш ръката. Барон Джералд нахълта в залата, препречвайки пътят на Дънкан, който искаше да отведе Маделин в спалнята им и да остави проблема с Адела за сутринта. Дънкан изобщо не бе в настроение за дълги дискусии, но тъй като видя, че няма да успее да се измъкне, реши да вземе решение по този въпрос веднага. Преди Джералд да успее да каже и дума, той го попита. Все още ли искаш да се ожениш за Адела? Да, отвърна Джералд. Тонът му бе предизвикателен, както и стойката му. Тя ще бъде моя жена. Дадох думата си на Адела, че ще остане в дома ми, докато сама не пожелая да го напусне. На лицето на Джералд се изписа гневно изражение, но когато отвори уста, Дънкан изръмжа. Сгреших като и дадох това обещание, каза той, признавайки грешката си пред Едмънд, Маделин, Адела и Джералд. Това бе невероятно за човек, който никога до сега не го бе правил. Дънкан се усмихна на начина, по който думите му поразиха всички около него. Обърна се към Маделин и прошепна. Заразила си ме с твоята мания да казваш истината, съпруго. Сега си затвори устата, любима. Всичко ще бъде наред. Маделин бавно кимна и се усмихна на съпруга си, давайки му да разбере, че има пълното й доверие. Бе толкова доволен от нея, че когато се обърна, за да се изправи срещу Джералд, все още се усмихваше. Джералд го познаваше прекалено добре и знаеше, че трябва да изчака обяснението му, преди открито да го предизвика. В миналото Дънкан винаги се бе доказвал като мъж на честта. Адела, повика я Дънкан, престани да ревеш и кажи на барон Джералд какво точно ти обещах. Тонът му не търпеше възражения, затова Адела се откъсна от Маделин и обясни. Ти каза,
че мога да остана тук до края на дните си, ако това е моето желание. При думите й, Джералд направи крачка към нея, но погледът на Дънкан го възпря да продължи. А сега, Джералд, какво обещание дадох на теб? Гласът му бе благ и създаваше впечатление, че е отекчен от цялата тази ситуация. Мадалин лови ръката му. Джералд извика в отговор. С благословията на краля, ти се съгласи Адела да стане моя съпруга. Едмънд не успя повече да запази мълчание. Как в името на Бога, ще успееш да спазиш и двете обещания? Попита той. Джералд, каза Дънкан, игнорирайки въпроса му, моето обещание към Адела зависи от нейното собствено желание да остане тук. Вярвам, че от теб зависи да промениш мнението й. Да не би да предлагаш. Добре дошъл си да останеш в дома ми, без значение колко време ще ти отнеме да я спечелиш, каза Дънкан. Джералд изглеждаше изумен, но само след миг лицето му се озари от най-арогантната усмивка и той се обърна ухилен към Адела. Адела, щом не желаеш да напуснеш този дом, тогава аз ще остана тук с теб. Ти какво? Изпищя Адела, но все пак Мадалин не зърна страх в очите й, а само недоверие и гняв. Както каза брат ти, аз ще остана тук, толкова време, колкото ще ми е необходимо да те накарам да разбереш, че е писано да си моя жена, заяви той. Чули ме добре? Разбира се, че го бе чула. Мадалин си помисли, че дори и стражите на портата го бяха чули. Той крещеше достатъчно силно, та всички в крепостта да разберат отчетливо думите му. Мадалин направи крачка към Адела с намерението да я предпази от гнева на Джералд, но Дънкан ни попречи като хвана ръката й. Той я дръпна към себе си, а когато отвори уста, за да възрази, я стисна по-силно и тя реши, че ще изкаже протеста си малко по-късно. Адела бе прекалено разярена и можеше сама да се защити. Тя повдигна полата си и тръгна към Джералд. Ще станеш стар, посивял и съсухрен, преди да промени решението си, Джералд. Той се усмихна. Подценяваш способностите ми, Адела, отвърна и той. Ти си най-упорития мъж, който някога се е раждал, изкрещя тя. Ти, плебей, сетне се завъртя на пети и напусна залата. Всичко щеше да бъде наред. Мадалин го почувства със сърцето си. Адела беше бясна, но не и ужасена. Какво е плебей? Обърна се Джералд към Едмънд. Той свира мене и погледна към Мадалин. Още една от твоите думички ли е? Попита той. Да, призна Мадалин. Нещо неприятно като полифем ли е? Попита Едмънд. Тя поклати глава. Е поне Адела има по-добро мнение за теб, отколкото имаше Мадалин за мен, когато ме видя за пръв път, каза Едмънд с кисела усмивка. Мадалин нямаше представа за какво говори Едмънд. Дънкан пожела на всички лека нощ и я издърпа навън, преди да е успяла да попита брат му за какво говори. Нито един от съпрузите не пророни и дума, преди да стигнат до спалнята на Дънкан. Когато й отвори вратата, за да влезе, Мадалин бе решила да го попита за Адела или за Едмънд. Но вниманието й бе привлечено от спалнята. Дънкан бе преместил тук вещите й от стаята в кулата. Сега двете кресла стояха пред камината му, нейната завивка покриваше огромното легло, а гобленът, който бе ушила, висеше над камината. Мотък му излизаше от стаята, но преди да го направи съобщи на барона, че банята на Мадалин е готова, както бил наредил. Веднага щом вратата се затвори зад прислужницата, Мадалин каза. Не мога да се къпя пред теб, Дънкан. Моля те отиди и поплувай в езерото, докато аз. Виждал съм те достатъчно често без дрехи, Мадалин, каза Дънкан. Развърза плетения и колан. Провеси го на облегалката на един от столовете и посегна, за да свали роклята и ризата. Да, но винаги сме били в леглото, Дънкан, зави ти. Гласът ти пресекна. Той се подсмихна. Влизай във ваната, любима, преди водата ти да изстине. Ти плуваш в замръзнало езеро, напомни му Мадалин. Съпруга ти бавно смъкна ризата от тялото й. Защо го правиш? Попита тя и се изчерви толкова силно, че почувства как бузите й парят. Обичаш ли да плуваш, когато е студено? Мадалин се опитваше да отвлече вниманието му от задачата, която си бе поставил, а именно да я съблече. Но Дънкан явно можеше да отговаря на въпросите и едновременно с това да я разсъблича. Не ми допада особено, отвърна Дънкан. За него нямаше нищо по-лесно от това да я съблича, а и определено му допадаше да маха пластовете дрехи, за да се добере до прекрасното й тяло.
Коленичи пред нея и бавно свали обувките и чорапите й, а след това я помилва, прокарвайки гореща пътечка до кръста й. Ръцете му я накараха да въздъхне от удоволствие. Тогава защо го правиш? Попита Мадалин. За да закаля тялото и умът си. След това спря да я докосва и тя изпита разочарование. Има много по-лесни начини да закалиш тялото си, прошепна Мадалин. Помисли си, че гласът ти прозвуча много дрезгаво. После се опита да скрие гърдите си като ги покри с косата си, но се намръщи, щом осъзна, че дължината на кадриците не прави задачата по-лесна. Тя усука краищата им, събирайки я на едно и така скри от погледа му извивките на гърдите си. Но Дънкан не й позволи да се крие от него. Той се изправи и отмести косата й, оставяйки я да се спусне по гърба й. Дланите му обгърнаха стегнатите хълмчета, докато палците правеха нежни въртеливи движения върху розовите връхчета. Пръстите на краката й се забиха в плетените рогоски на пода. Тя инстинктивно се приведе напред, търсейки близостта му. Ако сега те целуна, Мадалин, няма да ти позволя да се изкъпеш. Мога да видя страстта в очите ти. Чувстваш ли колко силно те желая? Прошепна той и гласът му бе също толкова нежен, колкото и ръцете, които я докосваха. Мадалин бавно кимна. Винаги съм те желала, Дънкан. След това се насили да се обърне и да отиде до ваната. Той се опита да не гледа към съпругата си. Беше си обещал, че тази нощ ще действа бавно. Щеше да я люби, без да бърза, без значение колко му се искаше да я сграбчи, да я хвърли върху леглото и да я люби с целия плам и цялата страст, която се бе натрупала в тялото му. Щеше да бъде внимателен и да й шепти нежни думи. Планът му бе да я накара да му признае, колко много го обича. По този въпрос се чувстваше малко несигурен. Имаше нужда да чуе думите от нея, след като бе осъзнал собствените си чувства. Бе решен да я накара да го обича. И бе достатъчно арогантен да вярва, че щом веднъж я спечели, тя няма да може да му откаже нищо. Той се усмихна на себе си. Щеше да използва в своя изгода навика и да казва винаги истината. Свали туниката си, коленичи пред камината и добави още дърва в огъня. Мадалин се изкъпа бързо, притеснена, че Дънкан може да се обърне и да я види как върши тази интимна задача. Но после видя забавната страна на ситуацията и се разсмя. Дънкан се изправи и застана до ваната. С ръце на кръста, той и нареди да му каже какво намира за толкова забавно. Вече не носеше ризата си. Сърцето й затуптя лудешки и дъхът заседна в гърлото й. О, как успяваше да й въздейства толкова лесно. Спя до теб всяка нощ, без никаква дреха върху себе си и сега изобщо не бива да се чувствам засрамена. Затова се разсмях, добави тя със свиване на рамене, което едва не я удави. Мадалин се изправи и застана с лице към съпруга си, доказвайки както на себе си, така и на него, че повече няма да се срамува. Капчици вода блестяха по кожата й. Краищата на косата й се бяха слепили мокри по тялото. На лицето й бе изписано закачливо изражение. Дънкан се наведе и я целуна веднъж по челото и после още веднъж по нослето. Просто не успя да се въздържи. Беше толкова прекрасна и така смело се опитваше да не се срамува от него. Когато тя потрепери, Дънкан се пресегна и взе кърпата, която Мод бе оставила на един от столовете. Обви я около нея, вдигна я от ваната и я отнесе до камината. Мадалин застана с гръб към огъня и затвори очи, когато гърдите на Дънкан се притиснаха към нейните. Топлината, идваща от камината, сгря раменете й, а жаркият му поглед стопли сърцето й. Почувства се обгрижена. Чувството бе толкова прекрасно, че дори не си помисли да възрази, когато Дънкан се зае да подсуши тялото й. В началото той използваше кърпата, за да избърше кожата й, но когато свърши с гърба й, неочаквано хвана двата края на плата и я дръпна към себе си. Тогава устата му плени нейната в изгаряща целувка. Езикът му проникна в сладостта, която предлагаше устата й. Той пусна кърпата, обгърна с ръце дупето и я повдигна, притискайки я към твърдостта си, към своята изгаряща топлина. Тя простена от удоволствие срещу устните му и преплета езика си с неговия. Ръцете й се плъзнаха по мускулестия му гръб и щом пръстите й се мушнаха под колана на панталоните му, той рязко се отдръпна от нея. Отведи ме в леглото, Дънкан, помоли го Мадалин. Опита се отново да плени устата му в целувка, но той не й позволи. Скоро, Мадалин, обеща издрезгав глас. Целуна върха на брадичката и бавно започна да се плъзга към гърдите й. Красива си, прошепна й.
Искаше да вкуси всеки сантиметър от кожата й. Покри с длан едната и гърда, докато засмукваше малкото връхче на другата, карайки го да се превърне в твърда пъпка. Езикът му бе като горещо кадифе. Мадалин едва успяваше да стои изправена. Когато Дънкан коленичи и засипа с дъжд от целувки корема й, тя си пое дълбоко въздух и забрави да го изпусне. Ръцете му разделиха бедрата й, плъзнаха се между тях, владявайки я и карайки я да изгуби контрол. Той целуна бледия белек на бедрото й, докато ръцете му продължаваха сладко да я измъчват. Плъзгаха се по нея, милваха я, боготворейки най-горещата част от тялото й. Той хвана здраво бедрата й, а когато устата му започна да целува меките кадрици между тях, коленете й поддадоха. Дънкан не й позволи да се помръдне. Устните и езикът му пиеха от сладостта на горещината, която бе създал. Тя бе сладка като мед и опияняваща като старо вино. Мадалин си помисли, че ще умре от удоволствие. Ноктите й се забиваха в раменете му и оставяха по кожата дълги дръскотини. Тя простена високо и примитивният, еротичен звук едва не го подлуди. Той бавно я придърпа на пода. Устата му плени нейната в мига, в който пръстите му проникнаха в нея. Мадалин се изви срещу ръката му и когато в тялото й избухнаха хиляди искри, изплака името му. Вълна след вълна от чисто, невероятно удоволствие заливаше тялото й, а Дънкан я държеше притисната към себе си, шептейки и любовни слова. Мадалин се почувства като течно злато в ръцете му. Искаше да му каже, какво невероятно удоволствие й е доставил, но просто не можеше да спре да го целува за достатъчно дълго време, за да успее да проговори. Дънкан се откъсна от нея и бързо свали останалите си дрехи. След това легна по гръб и я придърпа върху себе си. Знаеше, че всеки миг ще изгуби контрол. Разтвори краката й над себе си, като се опитваше да не бъде много груб, а ръцете му едва не я подлудиха от желание. Мадалин простена името му, молейки го с ръце и устни да прекрати това сладко изтезание. Той повдигна леко бедрата и проникна в нея с мощен пласък. Тя бе повече от готова за него. Беше невероятно гореща, толкова влажна, толкова тясна. Дънкан ни позволи да поеме инициативата и Мадалин изви гръб назад, поемайки го целия в себе си, а после започна да се движи с бавни, инстинктивни движения, които го подлудиха. Той се почувства едновременно слаб като млад оръженосец и могъщ като военачалник. Хвана здраво бедрата й, сякаш безмълвно и нареждаше да се движи по-енергично. Дънкан достигна върха преди нея, но дълбокият стон, който се изтръгна от гърлото му, я доведе до така търсеното освобождение. Мадалин се срина на гърдите му. Дънкан изстена, но тя бе прекалено изтощена и прекалено задоволена, за да му се извини. Измина доста време преди някой от тях да възвърне способността си да говори. Пръстите на Мадалин рисуваха причудливи кръгчета по гърдите на Дънкан. Обожаваше да чувства под дланите си къдравите косъмчета, покриващи гърдите му, обожаваше гладката му гореща кожа и прекрасната му миризма. Той лениво се превъртя, докато тя не остана под него. После се претърколи настрани, подпря главата си на лакътя и прехвърли тежкия си крак върху бедрата й. Според нея изглеждаше ужасно арогантен. Гледаше я с невероятно самодоволно изражение. Кадрица коса бе паднала пред очите му и се виеше над челото му. Мадалин тъкмо щеше да посегне, за да я отметне, когато Дънкан проговори. «Обичам те, Мадалин!» Ръката й замръзна във въздуха. Очите й се разшириха и чак тогава Дънкан осъзна какво бе казал. Това въобще не влизаше в плановете му. Предполагаше се, че тя първа трябваше да му признае любовта си. Той се усмихна на досадната си грешка и я зачака търпеливо да осмисли думите му и също да му признае, че го обича. Мадалин не можеше да повярва, че й бе казал тези думи. Изглеждаше сериозен, което показваше, че наистина го мисли. Тя заплака и Дънкан нямаше ни най-малка представа как да реагира. «Плачеш, защото ти казах, че те обичам ли?» Мадалин поклати глава. «Не», прошепна тя. «Тогава защо си разстроена? Току-що ти доставих удоволствие, нали?» Вече звучеше леко разтревожен и Мадалин се опита да избърше сълзите от бузите си като го удари, без да иска по брадичката. «Достави ми удоволствие», каза му тя. «Толкова съм изплашена, Дънкан. Не бива да ме обичаш». Той въздъхна. Реши, че ще трябва да й даде няколко минути, за да се успокои, преди да получи подобаващо обяснение. Трепереше прекалено силно, за да говори свързано.
Наистина прояви търпение, но що ме отнесе в леглото, тя се сгуши в него под завивките и не проговори повече. Защо се страхуваш? Попита я. Толкова ужасно ли е, че те обичам? Гласът му преливаше от нежност и това я накара отново да заплаче. Няма никаква надежда за нас, Дънкън. Кралят ще. Ще ни даде благословията си, Мадалин. Кралят ще одобри брака ни. Той звучеше толкова уверен в себе си, че това и даде утеха. Кажи ми защо смяташ, че кралят ще застане на твоя страна. Обясни ми. Не искам да се страхувам. Дънкън въздъхна. Крал Уилям и аз се познаваме още откакто бяхме млади момчета. Той има много недостатъци, но се доказа като водач. Ти не го харесваш, заради историите, които си чувала от двойчо си. А неговото мнение е повлияно от църквата. Кралят загуби подкрепата на духовенството, защото конфискува богатствата на манастирите. Освен това и не бързаше да ги възстанови. Те открито проявяват неуважение към краля ни, защото той никога не е зачитал мнението им. Но защо мислиш? Не ме прекъсвай, докато ти обяснявам, каза Дънкън. Но смекчи заповедния си тон, като я помилва и нежно я притисна към себе си. Не искам да се хваля, но аз помогнах на краля да обедини шотландците и продължавам да подкрепям мирното им съжителство. Той знае колко съм ценен. Аз имам много добре тренирана армия, която той може да повика по всяко време и е сигурен, че ще се отзова, Мадалин. Той разчита на моята лоялност. Аз никога не бих го предал. И той много добре го знае. Но Дънкън, Лоудън му е много специален приятел, прекъсна го тя. Марта ми го каза, а аз съм чувала разни слухове от приятелите на Войчо ми. Коя е Марта? Една от слугините, която работеше за Войчо, отговори Мадалин. Е, тогава със сигурност е безпогрешна като папата, отвърна Дънкън. И ти ли мислиш така? Разбира се, че не, промърмори Мадалин и опита да се повдигне, за да го погледне в очите, но той не й позволи да помръдне. Тя отново облегна глава на рамото му и каза, брат ми дори се хвали, че командва Уилям. Кажи ми, съпруго, какво имаш предвид под специален? Попита Дънкън. Мадалин бурно поклати глава. Не мога да го кажа. Ще бъде грешно. Дънкън въздъхна раздразнено. Много добре знаеше за предпочитанията на краля и отдавна предполагаше, че Лоуда не бил повече от обикновен писар в двора на Уилям. Но бе изненаден, че невинната му съпруга знае за това. Ще трябва да ми се довериш, Дънкън, като ти казвам, че връзката между брат ми и краля е греховна. Това е без значение, отвърна той. Няма да говорим повече по тази тема, тъй като, доколкото виждам, те кара да се срамуваш. Знам много добре какво имаш предвид под специален, Мадалин. И все пак, кралят не би предал своите барони. Мога да разчитам на честта му. Може би говорим за същата чест, заради която бе вързан за стълб в двора на Лоудън. Попита Мадалин. Ти си толкова честен, че повярва на брат ми, че ще уважи временното ви примирие, нали? Много внимателно обмислих плана си, отвърна и Дънкън, а гласът му прозвуча близо до ухото й. Никога не съм се доверявал на брат ти. Той можеше да те убие много преди хората ти да влязат в крепостта, Дънкън, отвърна му Мадалин. Всъщност, можеше да умреш от студ. Аз, разбира се, те спасих. Честта няма нищо общо с това. Дънкън не й възрази. Мадалин, разбира се, грешеше, но той не смяташе за нужно да й посочи грешките. Лоудън ще ме използва, за да ти навреди. Този нейн коментар нямаше никакъв смисъл. Мадалин, няма нито един барон в Англия, който да не е чул за случилото се с Адела. Ако кралят обърне гръб на това, ще направи първата си най-голяма и най-глупава грешка. Има много лоялни барони, които ще застанат на моя страна. Всички ние сме обвързани с честта си към краля, но той също трябва да бъде честен с нас. В противен случай нашата клетва за вярност няма да значи нищо. Имай вяра в мен, Мадалин. Лоудън няма да спечели тази война. Довери ми се, съпруго, знам какво трябва да бъде направено. Мадалин помисли няколко минути над думите му и най-после прошепна. Винаги съм ти се доверявала, още от нощта, която прекарахме заедно в палатката ти. Ти ми обеща, че няма да ме докоснеш, когато заспя, и аз ти повярвах. Дънкън се усмихна при този спомен. Сега осъзнали колко абсурден е бил страхът ти, че бих могъл да се възползвам от теб, без да разбереш. Тя кимна. Аз спя много дълбоко, Дънкън, подразни го тя.
Маделин, няма да ти позволя да игнорираш първоначалния ни разговор. Преди малко ти признах, че те обичам. Нищо ли няма да ми кажеш в отговор? Попита Дънкън. Благодаря ти, съпруже. Благодаря ти. Изкрещя той в отговор. Търпението му вече се бе изчерпало. Тя трябваше да му отвърне, че също го обича. По дяволите, нима не знаеше, че очакването го вбесява. Изведнъж Маделин се озова просната по гръб, а съпругът ти се надвеси над нея. Мускулът от едната страна на бузата му играеше, което бе сигурен знак, че е ядосен. Изглеждаше готов за битка. Тя обаче изобщо не се изплаши. Нежно погали раменете му и после отпусна длани по ръцете му. Тялото му бе твърдо и неподвижно. Под пръстите си можеше да почувства стоманената му сила. Маделин не откъсна погледа си от очите му, докато го милваше. И макар че можеше да почувства мощта му, тя виждаше уязвимост в очите му. Бе поглед, който не бе виждала никога досега, но все пак го разпозна. Дънкън изглеждаше невероятно красив и леко разтревожен. Когато тя му дари една нежна усмивка, той веднага спря да се мръщи. Видя искрите в очите и ги разпозна. Тялото му се отпусна върху нейното. Смееш да ме дразниш. Не те дразня, каза му Маделин. Ти току-що ми даде най-прекрасният подарък, Дънкън. Очарована съм. Той искаше да чуе много повече. Ти си първият мъж, който някога ми е казвал, че ме обича, прошепна Маделин. Повдигна вежди и добави, как бих могла да не те обичам. Тя изглеждаше така, сякаш току-що бе осъзнала този факт. Въздъхвайки раздразнено, Дънкън подръпна едно кичурче от косата й. Е, тогава явно съм проклет късметлия, че Дилард не ти каза пръв, че те обича. Каза ми го, обяви Маделин и се усмихна, когато го видя как се напрегна, чувайки думите й. Но това не се брои, защото той в действителност не чувстваше любов. Брат ти просто малко се повлече. Неочаквано Маделин се повдигна и го целуна, а после обви ръце около кръста му и го стисна силно. О, Дънкън, обичам те от толкова дълго време. Била съм глупачка да не го осъзная по-рано. Тази вечер, докато стояхме пред огъня с семейството и госта ти, неочаквано осъзнах, че съм влюбена в теб. Ти ме направи ценна, Дънкън. В сърцето си знам, че знача нещо за теб. Той поклати глава. Винаги си била много ценна, Маделин. Винаги. Очите й се напълниха със сълзи. Цяло чудо е, че ме обичаш. Ти ме взе със себе си само за да отмъстиш на брат ми, нали? Да, призна Дънкън. И по тази причина се ожени за мен, каза Маделин. Тя се намръщи на съпруга си. Обичаше ли ме тогава? Предполагам, че беше поход, отговори Дънкън. Исках те в леглото си, добави той и се ухили. Отмъщение и поход, отвърна Маделин, най-жалките причини, Дънкън. Забравяш състраданието, информира я Дънкън. Състрадание. Казваш, че си ме съжалявал, така ли? Попита Маделин с нарастващо раздразнение. Мили Боже, от съжаление ли ме обичаш? Любима моя, ти току-що описа оправданията, които сам си измислях. Тя не обърна внимание на смеха му. Ако любовта ти се основава на поход, съжаление и отмъщение, тогава. Маделин, прекъсна я Дънкън, опитвайки се да я успокои. Какво ти казах, преди да напуснем крепостта на брат ти? Спомняш ли си? Каза ми, че е око за око, отвърна тя. Ти ме попита дали принадлежиш на Лоудън. Помниш ли какво ти отговорих? Да, не можах да разбера какво имаше предвид, каза Маделин. Ти ми каза, че принадлежа на теб. И казах истината, заяви Дънкън и я целуна само за да прогони подозрителния й поглед. Все още не разбирам, каза му тя, когато най-после й позволи да проговори. И аз не бях разбрал, отвърна той. Мислех да те задържа при себе си, но чак по-късно разбрах, че искам да се оженя за теб. Истината, Маделин, е, че твоята състрадателна постъпка реши съдбата ти. Така ли? Очите й отново се напълниха със сълзи. Погледът му бе толкова любящ, толкова нежен. Бях загубен от момента, в който ти стопли краката ми, макар че ми отне доста време, преди да осъзная истината. Ти ми каза, че съм глупава, напомни му Маделин, усмихвайки се на спомена. Искрите отново се върнаха в очите й. Вече не бе ядосана. Дънкън се престори на обиден само за да види реакцията й. Никога не съм казвал, че си глупава. Бил е някой друг и веднага ще го предизвикам на двубой. Маделин избухна в смях. Беше ти, бароне.
Вече съм ти простила за това. А аз също те наричах с разни обидни имена. Нима. Никога не съм чувал някой от тях, каза Дънкън. Кога ме наричаше с тези имена? Когато ми обърнеше гръб, разбира се. Тя изглеждаше толкова невинна, че усмивката му се разшири. Някой ден манията ти да казваш истината, ще те вкара в сериозна беда, той я целуна, преди да продължи. Но аз винаги ще бъда до теб, за да те защитавам. Точно както аз винаги ще защитавам теб, каза му Маделин. Все пак това е мой дълг като съпруга. Тя се засмя на скептичното му изражение. Не ме притесняваш, заяви тя. След като имам любовта ти, никога повече няма да се страхувам от теб. Дънкън реши, че тя звучи много самодоволно. Знам. Маделин се засмя на отчаянието в гласа му. Искам да чуя още веднъж как казваш, че ме обичаш, нареди той. Ама че арогантна заповед, прошепна Маделин. Обичам те с цялото си сърце, Дънкън, каза тя и целуна брадичката му. Бих дала живота си за теб, съпруже, леко захапа долната му устна и после я близна с език. Ще те обичам винаги. Той изръмжа доволно и отново започна да я люби бавно и с наслада. Доста по-късно Маделин се обади. Дънкън. Да, любима. Кога осъзна, че ме обичаш? Заспивай, Маделин. Скоро ще се съмне. Тя обаче не искаш да спи. Не искаше тази прекрасна нощ да свършва. Умишлено притисна дупето си към стомаха му и краката й се преплетоха с неговите. Моля те, кажи ми кога точно разбра. Дънкън въздъхна. Знаеше, че няма да го остави на мира, докато не й отговори. Днес. Ха. Провикна се тя. Какво ха? Попита Дънкън. Вече всичко добива смисъл, обясни тя. Говориш без смислици, отвърна той. През целия ден ти си този, който се държи странно. Честно казано, доста ме разтревожи. Кога днес? Какво кога? Кога точно осъзна, че ме обичаш? Маделин не искаше да се откаже. Когато си помислих, че конят ми ще те убие. Силенус. Мислил си, че Силенус ще ме нарани. Той долови учудването в гласа и се усмихна, зарови лице в косата й. Тя все още не бе осъзнала ужаса, през който го бе прекарала. Дънкън. Обожаваше начина, по който прошепваше името му, когато искаше нещо от него. Беше нежен, увещаваш и невероятно сексапилен. Ти съсипа жребеца ми. Точно това ти обяснявах долу, когато заспа в скута ми. Не съм го съсипала, защити се, Маделин. Само му показах какво е нежност. Привързаността не може да те убие. Подобна привързаност може да доведе до гибелта ми, ако не ме оставиш да заспя, каза той и се прозя. Превърнала си се в ненаситница, добави той с присмехулна въздишка. Изпиваш силата ми. Благодаря ти. Можеш да задържиш Силенус за себе си. Силенус. Мой. Тя прозвуча толкова доволно, сякаш бе малко дете получило първия си подарък. Животното вече ти е вярно. Ти превърна могъщия ми звяр от жребец в агънце. Никога няма да мога да го преживея. Кое няма да можеш да преживееш? Дънкън игнорира въпроса и я накара да се обърне с лице към него. След това я изгледа продължително и сериозно. Сега искам да ме чуеш много добре, съпруго. Няма да го яздиш, преди да съм те научил. Разбра ли ме? Откъде знаеш, че не умея? Попита Маделин. Тя не можеше, разбира се, но все още си въобразяваше, че бе успяла да скрие от него този си недостатък. Обаче съпругът ти бе много по-проницателен, отколкото бе предполагала. Просто ми дай думата си, настоя той. Обещавам, тя започна да дъвче долната си устна, когато изведнъж и хрумна нещо. Нали няма да промениш мнението си на сутринта? Разбира се, че няма. Силенус вече е твой. Не говорех за Силенус. Тогава за какво? Тя изглеждаше притеснена и това го накара да се намръщи, докато тя не се престраши да му прошепне. Няма да си промениш мнението и на сутринта да спреш да ме обичаш, нали? Никога. Той я целуна като доказателство, че ще спази думите си, после се превъртя по гръб и затвори очи, решен да спи. Наистина бе изтощен. Забрави да отидеш до езерото, за да поплуваш тази вечер. Доста непривично за теб. Когато той не й отговори, тя попита. Защо не го направи? Защото е прекалено студено. Отговорът бе логичен, но все пак бе странно, че идваше от Дънкън. Маделин се усмихна на себе си. О, колко го обичаше!
Дънкън, хареса ли ти да се любиш с мен пред камината? Имам предвид, когато ме целуваше. Там? Тя звучеше едновременно засрамена и любопитна. Да, Мадалин, имаш вкус на мед. Само спомена за вкуса и го накара отново да се възбуди. Огромното желание, което изпитваше към нея, го очудваше. Мадалин се завъртя на една страна и го погледна. Очите му бяха затворени, но той се усмихваше и изглеждаше доста доволен. Ръката й бавно се плъзна от брадичката към стомаха му. А дали на мен ще ми хареса вкусът ти? Попита го с дрезгав шепот. Преди да успее да й отговори, тя се наведе и целуна пъпа му. Усмихна се, когато видя как мускулите на корема му се стегнаха. Ръцете й бавно се плъзнаха по-надолу, а устата и езикът й ги следваха плътно. Дънкън спря да диша, когато ръцете й го обгърнаха. Толкова е твърд, Дънкън, толкова горещ, прошепна тя. Дай ми свой огън. Той забрави всяка мисъл за спане и я остави да изплете своята магия около него. Помисли си, че със сигурност е най-богатият мъж на света и то, защото жена му го обичаше. А след това вече изобщо не бе способен да мисли. 18 глава. Заявявам, че правото е на страната на силата. Правдата защитава интересите на по-силния. Платон, републиката. Суровите дни на зимата настъпиха с ниски температури и мразовит вятър, които превръщаха селските ниви в заледена попарена от слона пустош. Изглежда зимата се канеше да скове света в ледената си прегръдка за цяла вечност, преди тази нежна девойка пролетта да дойде с прекрасната си зеленина, пълна с нови обещания. Тя носеше дара на възраждането, обгърната от топлите лъчи на слънцето. Ухажван от обещанието на пролетта, вятърът утихна и се превърна в нежен бриз. Дърветата бяха първите, които изпълниха това обещание. Клоните им вече не бяха голи, а отрупани снежни пъпки и зелени листа, украсили всяко клонче, потръпващи при допира на топлия бриз. Забравени семенца, изпопадали по земята заради бушуващите есенни ветрове, сега цъфтяха буйно, а мириса им бе достатъчно силен, за да примами пчелите. Това бе магическо време за Мадалин. А и обичта й към Дънкън и носеше такава радост. Все още смяташе, че е истинско чудо, че той също я обича. Първите няколко седмици след признанието му, тя непрекъснато се измъчваше, че той би могъл да се отекчи от нея. Затова правеше всичко по силите си, за да го зарадва. И въпреки това неизбежното първо скарване вече бе факт. Дребното неразбирателство, което можеше да се реши много лесно, бе достигнало огромни размери, само защото Дънкън бе в лошо настроение, а тя бе изтощена. Истината бе, че Мадалин дори не можеше да си спомни как започна кавгата. Помнеше само, че Дънкън и крещеше. Тя веднага се бе скрила зад безопасната си, спокойна маска, но на съпруга и не му отне много да разруши самообладанието й. Тя бе избухнала в сълзи, заявявайки му, че очевидно вече не я обича и бе избягала в кулата. Той я бе последвал и все още ръмжеше на висок глас, но този път за това, че трябвало да се отърве от неприятния навик да си прави погрешни и прибързани заключения. Когато осъзна, че сега той е сърдит, задето си е помислила, че вече не я обича, Мадалин вече нямаше нищо против да й крещи или да й се мръщи. Все пак в момента й крещеше, че я обича. Тази нощ, тя бе научила един много важен урок. Нямаше да се случи нищо лошо, ако му изкрещеше в отговор. Правилата за живота, които знаеше, се бяха променили, след като срещна клана Уекстън. Свободата, която й бе позволена сега, бе отключила всички скрити вратички на емоциите й. Не й се налагаше да се въздържа. Когато искаше да се смее, се смееше. А когато й се приискаше да се разкрещи, го правеше, но въпреки това дори и в тези моменти се стараеше да се държи като дама. Освен това Мадалин осъзна, че е освоила някои от характерните черти на съпруга си. Имаше някаква сигурност в еднообразието и тя започна да се дразни от всяка малка промяна, точно както се дразнеше и той. Когато Едмънд и Гилард напуснаха, за да отслужат своите 40 дни при сюзерените си, всеки, който успя да чуе виковете и разбра, че това положение не й допада. Дънкън и каза, че не разсъждава разумно, дори и напомни, че самата тя го бе посъветвала да даде на братята си повече отговорности. Мадалин, обаче, не желаеше да се вслуша в разума. Беше се превърнала в майка орлица и искаше всички Уекстън да са около нея, за да може да ги държи под око. Дънкън разбираше жена си много по-добре, отколкото тя него. Братята му и Адела бяха станали част от семейството й.
Тя бе живяла сама прекалено дълго, и сега, когато имаше около себе си толкова хора, за които да я е грижа, не искаше да се откаже от тях безропотно. Но освен това, тя бе и умиротворител. Маделин винаги се намесваше там, където сметнеше, че е нужна помощта й. Защитаваше всички, но винаги оставаше изумена, когато защитаваха нея. Истината бе, че тя все още не можеше да разбере колко е ценена. Дънкан знаеше, че според нея е истинско чудо, задето той я обича. Не беше мъж, който обявява гласно чувствата си, но бързо осъзна, че тя има нужда да чува често клетвата му за вечна любов. Имаше неща, за които тя се страхуваше и притесняваше, което бе разбираемо, предвид миналото и той прие, че щеше да е необходимо време, за да добие увереност в собствените си способности. Дните, прекарани с новата му съпруга, щяха да бъдат идилични, ако Адела не бе решена да подлуди всички около себе си. Дънкан се опитваше да съчувства на сестра си, но поведението й бе такова, че го накара да започне да си мечтае тайно да я удуши. Той направи грешката да сподели с жена си, колко го дразни държанието на Адела и как едва се сдържа да не натъпче някакъв парцал в устата й. Маделин бе ужасена. И естествено веднага я защити. Дори предложи той да стане по-съпричастен. За Бога, той не можеше да разбере, защо бе поискала това от него. Маделин го нарече коравосърдечен, макар че точно в този случай много грешеше. Дънкан наистина съчувстваше на барон Джералд. Приятелят му притежаваше търпението на Йоф и издръжливостта на калена стомана. Адела правеше всичко по силите си, за да обезкуражи своя ухажор. Тя му се подиграваше, крещеше, плачеше. Нищо обаче нямаше ефект. Джералд изобщо не се бе разколебал от целта си да я спечели. Според Дънкан, приятелят му бе или инатлив като муле, или глупав като бик. А може би по-малко и от двете. И не можеше да не се възхити на барона. Такава решителност бе похвална, особено след като наградата, която Джералд така усърдно преследваше, беше крещяща вироглава жена. Дънкан наистина предпочиташе да не обръща внимание на цялата тази ситуация. Маделин обаче не му го позволяваше. Тя постоянно го въвличаше в центъра на семейните кавги, с обяснението, че е негов дълг да се погрижи за всичко. Много често му припомняше, че може да бъде господар и брат, и всички тези глупости, свързани с студеното му и дистанцирано отношение към семейството си, бяха лош навик от миналото и трябваше да бъде изкоренен. Освен това, според нея, те с братята му можеха да бъдат най-добрите приятели и наред с това да изпитват респект към него. Дънкан предпочете да не спори с нея. Само един бог знаеше, че откакто се бяха оженили не бе успял да излезе победител от нито един техен спор. А и точно по този въпрос, тя бе права. Разбира се, не си направи труда да й го признае, защото знаеше, че тя веднага ще се захване да променя някой друг негов навик, който не одобряваше. Той започна да се храни с семейството си всяка вечер, защото знаеше, че така ще я зарадва и бързо осъзна, че намира голямо удоволствие във вечерите, прекарани в голямата зала. Заедно говореха на всякакви теми и енергично спореха за какво ли не. И двамата му братя бяха умни и схватливи мъже и много скоро Дънкан започна истински да цени съветите им. Той бавно премахна бариерите, които бе издигнал, за да стои настрани от семейството си и осъзна, че наградата за това е много по-голяма, отколкото усилията за постигането й. Сега Дънкан осъзна, че баща му бе грешал. Бе управлявал с железен умрук, за да запази позицията си на господар и вероятно бе смятал, че ще изгуби уважението на децата си, ако им покаже някаква привързаност. Не беше сигурен какви са били причините на баща му, но вече не се налагаше да следва остарелите му порядки. И за това трябваше да благодари на жена си, която му бе помогнала да промени държанието си. От нея бе научил, че не е задължително страхът и уважението да вървят ръка за ръка. Много по-добра комбинация бяха любовта и уважението, може би дори възможно най-добрата. В това бе иронията. Маделин бе благодарна на Дънкан, задето я бе направил част от семейството си, макар че се бе случило точно обратното. Тя бе определила неговото място в собствения му дом. Бе го научила как да бъде брат на Гилард, Едмънд и Адела. Да, тя го бе поставила точно в центъра на семейството. Дънкан продължи по-старому да тренира заедно с хората си през деня, но всеки следобед отделяше по един час, за да научи Маделин да язди. Тя беше много схватлива, учеше бързо и много скоро яздеше свободно силено с духълма извън защитните стени.
Той, разбира се, винаги бе зад нея, за да я пази. И продължаваше да мърмори за странния и навик да носи храна на въображаемия си вълк. Мадалин го помоли да й обясни, защо от едната страна хълмът е гол, без нито едно дърво, а от другата има гъсто залесена гора и храсти. Дънкан й обясни, че дърветата умишлено са изкоренени от страната на крепостта. Ако не го бяха направили, пазачите на защитната стена нямаше как да видят кой се приближава. А така всеки, който се насочеше към дома им, се налагаше да премине през голото поле и незабавно щяха да го забележат. По този начин пазачите можеха да разберат дали се приближава приятел или враг. В случай, че ги приближаха неприятели, стрелците лесно щяха да ги защитят, защото без укритието на дърветата, нападателите нямаше как да избегнат стрелите им. Тя беше изумена от обяснението му. Изглежда всичко, което правеше мъжът ти, без цел да защити крепостта и живеещите в нея. Той кимна в съгласие, като поясни, че най-главната отговорност на лорда на Уекстън бе защитата. Лекцията му я накара да се усмихне. Напоследък бе свикнал да я вижда усмихната. Дънкан знаеше, че тя се притеснява за бъдещето им. Все още не обичаше да й напомнят за брати и всеки се стараеше да не споменава името му по време на разговорите им. И тъй, като каквото и да кажеше, очевидно не можеше да я убеди, че всичко ще бъде наред, двамата в негласно споразумение избягваха темата. Пролетта беше време на просвещение за Дънкан. Наложи му се да напусне Мадалин за цял месец, поради неотложни и важни дела и когато се върна, жена му се разплака от радост. Те останаха будни през цялата нощ, любиха се страстно и щяха да останат през следващия ден в леглото, ако семейството не ги бе прекъснало. Мадалин мразеше, когато му се налагаше да я оставя сама. Дънкан го мразеше не по-малко и макар да не възнамеряваше да й го каже, когато беше далеч от нея, буквално броеше часовете до завръщането си. Пролетта остави своето слънчево пълто и цъфнали цветя след себе си. В земята на Уекстън настъпиха топлите дни на лятото. Сега придвижването по пътищата бе много по-лесно. Дънкан знаеше, че е само въпрос на време, преди да го извикат, за да отговаря за действията си пред краля. Той криеше притесненията си от Мадалин, докато незабелязано събираше войската си. Барон Джералд се завърна в Уекстън в края на юни с подновено намерение да убеди Адела да му стане съпруга. Дънкан посрещна приятеля си на двора. Всеки един от тях имаше да съобщи важни новини на другия. Дънкан току-що бе навестен от пратеник и бе приел официално писмо, носещо печата на краля. Барон Уекстън можеше да чете, факт, с който жена му не бе запозната и това, което току-що бе прочел го оживи. Поради тази причина той бе разсеян и не посрещна подобаващо Джералд. Джералд обаче изглежда бе в същото настроение на духа. След като се поклони по дворцов маниер, той подаде юздите на жребеца си на Ансел и се обърна към приятеля си. Току-що се връщам от Клейрънс, обяви той с тих шепот. Дънкан повика Антони до себе си. Има много неща за обсъждане и искам Антони да участва, обясни му той. Джералд кимна. Тък му обяснявах на Дънкан, че идвам от земите на Клейрънс, поясни той. Там бе и братът на краля, Хенри, който зададе много въпроси за теб, Дънкан. Тримата бавно се отправиха към голямата зала. Смятам, че с тях целеше да разбере каква ще бъде позицията ти, ако той стане крал, призна Джералд. Дънкан се намръщи. Какви въпроси? Попита той. Разговорът без недомлъвки. Сякаш всички бяха посветени в нещо, в което аз не съм. Звуча доста неразбираемо, нали? Попита той. Ще се наложи ли да защитаваме Уилям? Смяташ ли, че Хенри ще направи преврат? Не мисля, енергично отвърна Джералд. Все още мисля, че всичко е много странно, защото въпросите, които ми зададоха, бяха свързани с теб, макар да не си замесен в това. Поставиха ли под въпрос лоялността ми? Лоялността ти никога не е била тема на разговор, отвърна Джералд. Но ти командваш най-могъщата армия в Англия, Дънкан. Лесно би могъл да се изправиш срещу краля ни, ако пожелаеш. Хенри наистина ли вярва, че бих предал господаря си? Попита Дънкан, очевидно изумен от възможността. Не, всеки знае, че си мъж на честта, Дънкан. Но според мен тази среща нямаше никакъв смисъл. Цялата атмосфера бе много неловка, Джералд свира мене. Хенри ти се възхищава и все пак мога да кажа, че беше притеснен от нещо. Само един господ знае от какво.
Тримата мъже изкачиха стъпалата към голямата зала. Мадалин стоеше до масата и аранжираше букет цветя в една голяма ваза. Три малки момченца седяха на пода в краката и хапваха плодова пита. Тя вдигна глава, щом чу, че мъжете приближават и се усмихна, щом видя, че Джералд им е дошъл на гости. След това им се поклони, поздравявайки ги. Вечерята ще е готова след един час. Джералд, радваме се да те видим отново. Нали така, Антони? Адела ще бъде много доволна. Мъжете се разсмяха. Казвам ви истината, настоя Мадалин. После се обърна към децата, отидете и си дояще навън. Уили, моля те отида да намериш леди Адела. Кажи, че имаме гост. Нали няма да забравиш? Настоя тя. Децата скочиха на крака и хукнаха навън. Уили неочаквано се втурна към Мадалин и обгърна с ръчичките коленете й. Дънкън се загледа как жена му се хвана с едната ръка за масата, а с другата погали момчето по главичката. Беше очарован от нежността й. Всички деца я обичаха. Винаги я следваха по петите и с нетърпение очакваха тя да им се усмихна и да ги похвали. И нито едно от маничетата не оставаше разочаровано. Мадалин знаеше името на всяко от тях, което си беше истинско постижение предвид това, че в крепостта имаше около 50 деца. Когато най-после Уили я пусна и изтича навън, цялата рокля на Мадалин бе изцапана с мръсотията, покриваща личицето на детето. Тя погледна надолу към изцапаната дреха и въздъхна, а после извика след отдалечаващото се дете. Уили, отново забрави да се поклониш на господаря си. Маничето веднага спря, обърна се засрамено и направи несръчен поклон. Дънкън кимна, а детето се усмихна и отново хукна. Чии са тези деца? Попита Джералд. На слугите, отвърна Дънкън. Постоянно вървят след жена ми. Яростен вик прекъсна разговора им. Дънкън и Джералд въздъхнаха едновременно. Явно Уили бе открил Адела и бе казал, че Джералд е пристигнал. Не се мръщи така, Джералд, каза му Мадалин. Адела се влачи наоколо на мусена от мига, в който ти си замина. Сигурна съм, че и липсваше. Не си ли съгласен, Антони? По физиономията, която направи васалът му, си личеше, че мъжът въобще не е съгласен. Дънкън се разсмя, когато Антони каза. Ако мислите така, то аз смятам да не ви възразявам. Джералд се ухили. Правим се на дипломатични, Антони. Просто не бих желал да разочаровам господарката си, обяви васалът. Моля се да не грешиш, Мадалин, каза Джералд. Той седна близо до Дънкън и Антони на масата. Тя побърза да му даде чаша вино и Джералд веднага отпи голяма глътка. Дилард и Едмънд тук ли са? Дънкън поклати глава и взе чашата вино, което Мадалин му подаде, без да пуска ръката й. Тя се наведе към него и му се усмихна. Дънкън, отец Лоуренс най-после ще изнесе литургия за нас, обяви Мадалин и се обърна към Джералд, за да му обясни. Свещеникът изгори ръцете си, точно след като ни венча. На горкия човек му отне много време да се излекува. Явно инцидентът е бил ужасен, въпреки че той не ни обясни какво точно се е случило. Ако беше позволил на Едмънд да види изгарянията, нямаше да му отнеме толкова много време да се излекува, отбеляза Антони. А сега Едмънд го няма, разбира се, добави той и свира мене. Смятам да разменя няколко думи с отец Лоуренс, промърмори Дънкън. Не го ли харесваш? Попита Джералд. Въобще. Мадалин бе изненадана от коментара на съпруга си. Дънкън, той никога не е около теб. Как може да не го харесваш? Та ти едва го познаваш. Мадалин, мъжът не си върши задълженията. Постоянно се крие в параклиса. Страхува се дори да ме изповяда. Не знаех, че си толкова религиозен, намеси се Джералд. Не, каза Антони. Дънкън просто иска свещеника да върши това, за което е бил изпратен, каза Мадалин, като се пресегна и напълни чашата на Антони с вино. Той ме обижда, обяви Дънкън. Тази сутрин пристигна пратеник с писмо от манастира му. Поисках да го сменят и Мадалин написа петицията от мое име, завърши той доволно. Тя побутна ръката му и почти изсипа чашата с вино. Дънкън знаеше, че жена му не иска никой да узнае, че умее да чете и пише. Той се усмихна, забавлявайки се от факта, че тя се срамува от тези свои забележителни способности. Какво пише в писмото? Попита Мадалин. Не знам, отвърна Дънкън. Имах други неща за вършене, съпруго. Този въпрос може да изчака след вечерята. Още един вик прекъсна разговора им. Адела очевидно се бе развихрила.
Маделин, за Бога, иди при нея и я накарай да спре да пищи. Джералд, започвам да се страхувам от посещенията ти, каза Дънкан на приятеля си. Маделин побърза да смекчи думите му. Съпругът ми не искаше да бъде груб, каза тя на Джералд. Много, и все важни, неща са му се струпали на главата. Дънкан въздъхна и то достатъчно шумно, за да предизвика жена си да се обърне към него. Не е нужно да обясняваш поведението ми, Маделин. А сега върви да намериш Адела. Тя кимна. Смятам да поканя на вечерята и отец Лоуренс. Той вероятно няма да дойде, но все пак ще го поканя. Ако случайно ни уважи с присъствието си, моля те, бъди възпитан и не се заяждай с него, докато се храним. След това може да му крещиш колкото си искаш. Беше изречено като молба, но гласът ти звучеше така, сякаш му нареждаше. Дънкан се намръщи, а тя му се усмихна. Веднага щом Маделин напусна залата, Джералд каза много тихо. Кралят ни се е върнал в Англия. Готов съм, отвърна Дънкан. Ще дойда с теб, когато те повикат, каза Джералд. Дънкан поклати глава. Не може наистина да вярваш, че кралят ще игнорира бракът ти, Дънкан. Ще трябва да дадеш обяснение за действията си. Аз имам право да предизвикам Лоудън, също толкова, колкото и ти. Дори може би повече. Решен съм да убия копелето. Половин Англия иска да го убие, намеси се Антони. Вече ме повикаха, каза Дънкан. Гласът му бе толкова спокоен, че на мъжете им отне няколко секунди, за да реагират. Кога? Попита Джералд. Точно преди да пристигнеш, отвърна Дънкан. Кога заминаваме? Поиска да узнае Антони. Кралят иска веднага да тръгна към Лондон, отвърна Дънкан. В други ден, смятам, че е достатъчно скоро. Антони, този път ти ще останеш тук. Васалът не показа, че не е съгласен с решението на своя господар, но изглеждаше разочарован, защото досега винаги бе яздил с него. Ще вземеш ли Маделин с теб? Попита Джералд. Не, тук тя ще е в безопасност. В безопасност от гнева на краля или от Лоудън? От Лоудън. Кралят ще я защити. Имаш прекалено голяма вяра в него, за разлика от мен, призна Джералд. Дънкан погледна към Антони. Оставям най-голямото си съкровище в твоите ръце, Антони. Всичко това може да е капан. Какво предполагаш? Попита Джералд. Лоудън има достъп до печата на краля. Нарежданията в писмото не звучаха като дадени от краля. Това предполагам. Колко мъже ще вземеш с теб и колко ще оставиш да пазят Маделин? Попита Антони. Той вече обмисляше защитата на крепостта. Може това да е план да те отдалечат от тук, за да може Лоудън да атакува. Със сигурност ще знае, че не би я взел със себе си. Дънкан кимна. Обмислям и този вариант. Имам само 100 мъже с мен, намеси се Джералд. Ако искаш, ще ги оставя тук с Антони, Дънкан. Джералд и Антони започнаха да обсъждат броя на войните, които трябваше да останат в крепостта и тези, които да тръгнат за Лондон, а Дънкан се изправи и се приближи до камината. Той се обърна точно в момента, в който Маделин мина по край залата. Вероятно отиваше да поговори с отец Лоуренс. Малкото момченце Уили се държеше за полата й, за да не изостане. Дънкан прогони мислите за жена си от ума си, когато Антони и Джералд се присъединиха към него. Около 10 минути обсъждаха разгорещено каква да е защитата на крепостта Уекстън, затова Антони и Джералд издърпаха по един стол, а Дънкан седна на онзи, който Маделин бе определила за негов. Неочаквано Уили нахълта тичешком в залата. Детето спря изведнъж, когато видя Дънкан. В очичките му се четеше див, неподправен ужас. Дънкан си помисли, че момчето изглежда така, сякаш току-що е видяло дявола. Без да откъсва поглед от него, Уили плахо застана до стола на Дънкан. Какво има, момче? Искаш да говориш с мен ли? Попита той тихо и спокойно, за да не изплаши още повече мълчугана. Антони понечи да зададе въпрос на Дънкан, но баронът вдигна ръка, за да го накара да замълчи, после се завъртя на стола, за да застане лице в лице с детето. Наведе се надолу и му направи знак да се приближи. Уили заплака, но пристъпи към Дънкан и засмука палеца си, когато погледна към своя господар. Търпението на Дънкан започна да се изчерпва. Изведнъж Уили издърпа палеца от устичката си и прошепна. Той я удари. Дънкан скочи от стола, преобръщайки го и хукна навън, беше посредата на залата, преди другите двама мъже да разберат какво става. Какво има?
Обърна се Джералд към Антони, когато васалът хукна след господаря си. Мадалин, извика Антони. Джералд скочи на крака и се затича след него. Беше измъкнал меча си, преди да стигне до стъпалата. Дънкан пръв стигна до параклиса. Вратата бе залостена, но не му отне много време да я струши на парчета. Яростта му даваше сила. Звукът от разцепеното дърво предупреди отец Лоуренс. Когато Дънкан нахлу в предверието, видя, че свещеникът използва Мадалин като щит. Той я държеше пред себе си, притиснал острието на кинжала към шията й. Дънкан не погледна към Мадалин. Просто не смееше. Ако го сториш, яростта му щеше да изригне. Вниманието му бе насочено към побъркания мъж, който го предизвикваше. Ако се приближиш само още една крачка, ще й прережа гърлото, изкрещя свещеникът. Той бавно заотстъпва назад, полувлачейки и полутегляйки заложницата си. Всеки път, щом свещеника отстъпеше назад, Дънкан го следваше с крачка напред. Свещеникът се блъсна в малката квадратна масичка, на която държаха запалените свещи. Той си позволи бърз поглед назад, явно за да прецени разстоянието до задната врата, и това бе грешката, която Дънкан чакаше да направи. Той атакува. Изби кинжала далеч от лицето на Мадалин, хващайки го за тъпия край и извъртайки го с мълниеносна бързина към врата на свещеника, воден от смъртоносно намерение. Свещеникът залитна назад, когато Дънкан издърпа Мадалин на безопасно разстояние. Отец Лоуренс бе мъртъв още преди да падне на пода. Малката масичка се разби в стената, а по пода се разхвърчаха свещи. Пламъците веднага обхванаха сухото дърво. Дънкан не обърна внимание на огъня и внимателно вдигна Мадалин на ръце. Тя се сгуши в него. Отне ти много дълго време да дойдеш, прошепна с лице заровено във врата му. Гласът ти трепереше и тя хлипаше тихичко. Дънкан си пое дълбок дъх в опит да се успокои. Искаше да се отърси от яростта, за да може да се държи нежно с Мадалин. Добре ли си? Най-после попита той, сдрезгав от гнева глас. Имала съм и по-добри дни, прошепна тя. Спокойният ти отговор го успокои. Тогава Мадалин го погледна. Когато видя нараняванията по лицето й, той отново побесня. Лявото й око бе подуто. От ъгълчето на устата й се процеждаше кръв, а по цялата й шия имаше дръскотини. На Дънкан му се прииска отново да убие свещеника. Мадалин можеше да почувства тръпките, разтърсващи тялото на съпруга й. Очите му отразяваха гнева, който го бе обзел. Тя се пресегна и сложи длан на бузата му. Всичко свърши, Дънкан. Джералд и Антони нахълтаха в параклиса. Джералд видя огъня и веднага хукна обратно навън, крещейки заповеди да събере мъжете. Антони застана до господаря си. Когато Дънкан се обърна и тръгна да излиза навън, васалът вдигна едно парче дърво, висящо от стената. Беше остатък от вратата, която Дънкан бе разбил. Мадалин можеше да види тревогата на Антони. Изглеждаше намръщен и почти толкова разярен, колкото и Дънкан. Тя се опита да го успокои и да му покаже, че вече е добре. Антони, забеляза ли, че съпругът ми обича да минава през вратите? Попита го тя. Мъжът за миг я погледна изумен, но скоро на лицето му разцъфна усмивка. Дънкан се наведе, за да предпази главата й, докато я изнасяше навън, и тя се облегна на рамото му. Чак когато стигнаха до вратите на крепостта, Мадалин осъзна, че все още плаче. Това са само последствията от случилото се преди малко, помисли си тя и потрепери. Когато стигнаха до спалнята на Дънкан, зъбите й вече тракаха. Той я уви в едно одеяло и я постави в скута си, докато се грижеше за нараненото й лице. Потеше се от горещината на огъня, но стоеше пред камината, заради нея. Дънкан, видя ли лудия поглед в очите му? Мадалин потръпна от спомена. Той щеше да. Дънкан, щеше ли да ме обичаш, ако ме беше изнасилил? Тихо, любима моя, успокои я съпруга ти. Винаги ще те обичам. Този въпрос беше много глупав. Тя се успокои от отговора му. Сгуши се на гърдите му и остана така за няколко минути. Имаше да му каже толкова неща, но трябваше да събере малко сили. Дънкан вече си мислеше, че може би е заспала, когато тя прошепна. Бил е изпратен тук, за да ме убие. Мадалин се извъртя в ръцете му, за да го погледне в лицето. Погледът в очите му отново бе станал ледено студен. Бил е изпратен. Гласът му бе тих. Според нея той опитваше да прикрие гнева си. Не се справяше много успешно, но тя не му го каза. Отидох в църквата, за да му кажа, че го каним на вечеря.
Хванах го неподготвен, защото не беше с раслото си, а носеше обикновени дрехи като населянин. Както и да е, ръцете му вече не бяха превързани. И какво още? Настоя Дънкън, когато тя млъкна. По ръцете му нямаше никакви белези. А се предполагаше, че ги е изгорил, помниш ли? Не можеше да извърши литургията, защото беше ранен. Само дето нямаше никакви белези. Дънкън кимна и тя продължи. Не казах нищо за ръцете му. Престорих се, че не съм забелязала, но си помислих, че трябва да ти го кажа. Както и да е, продължи тя. Казах му, че е пристигнало писмо от манастира му и че след вечеря ти ще си поговориш с него. Това беше голяма грешка от моя страна, макар по онова време да не го осъзнавах, добави тя. Свещеникът побесня. Каза ми, че Лоудън го е изпратил. Задачата му била да ме убие, ако кралят застане на твоя страна. Дънкън, как е възможно един божи човек да продаде душата си на дявола? Отец Лоуренс явно е осъзнал, че повече не може да се крие. Каза ми, че ще избяга от тук, но не и преди да ме убие. Мадалин отново се отпусна на гърдите на Дънкън. Изплаши ли се, Дънкън? Попита го шепнешком. Никога не се плаша, озъби се той. Беше толкова бесен от предателството на свещеника, че едва можеше да се съсредоточи. Мадалин се усмихна на думите му. Исках да те попитам дали си се притеснил, а не дали си се изплашил, обърках се, призна тя. Какво? Попита той и поклати глава, в опит да прогони гнева. Сега Мадалин имаше нужда да бъде утешена. Притеснен. По дяволите, Мадалин, бях бесен. Да, знам, че беше, отвърна тя. Заприлича ми на моя вълк, докато дебнеше похитителя ми. Дънкън ни позволи да седне в скута му, за да я целуне. Беше много нежен, защото устните й бяха прекалено наранени, за да понесат истинската му страст. В следващия миг Мадалин скочи от скута му, хвана ръката му и го задърпа, докато се изправи, а след това го накара да я последва през стаята. Тя седна на леглото и потупа мястото до себе си. Дънкън свали туниката си. Горещината в стаята го измъчваше. Седна до съпругата си, обви ръка около раменете и я дръпна към себе си. Искаше да я държи по-близо и да й каже, колко много я обича. Господ му бе свидетел, че имаше нужда да изрече думите много повече, отколкото тя имаше нужда да ги чуе. Мадалин, ти изплаши ли се? Малко, призна тя. Щеше да свие рамене, но тежката му ръка й попречи да го направи. Седеше свела глава, рисувайки с пръст кръгчета по бедрото му, и той помисли, че се опитва да го разсея. Само малко ли? Е, знаех, че ще дойдеш за мен, затова не бях ужасно изплашена. Разбира се, започнах леко да се притеснявам, когато не се появи веднага. Мъжът се опитваше да съдере роклята ми. Можеше да те убие, каза Дънкън с треперещ от гняв глас. Не, ти нямаше да му позволиш да ме убие, каза му Мадалин. Господи, тя имаше такава вяра в него. Дънкън бе поразен от нея. Кръгчетата, които правеше по бедрото му се насочиха към мястото, където се съединяваха краката му. Дънкън хвана ръката и я притисна неподвижно върху бедрото си. Жена му вероятно бе толкова объркана, че не съзнаваше какво прави или как му въздействаше. Господи, колко топло стана тук, прошепна Мадалин. Защо си запалил огъня в това топло време, Дънкън? Ти трепереше, напомни и той. Вече съм по-добре. Тогава ще сляза долу, за да взема писмото от манастира. Интересно ми е какво има да ни каже игуменът, обяви Дънкън. Не искам още да слизаш долу, помоли Мадалин. На Дънкън веднага му се прииска да се погрижи за нея. Трябва да си починеш за час-два, каза и той. Не искам да си почивам, отвърна му Мадалин. Ще ми помогнеш ли да съблека тези дрехи? Обърна се тя към съпруга си с толкова невинен глас, че той веднага стана подозрителен. Мадалин се изправи и застана между краката му, без изобщо да му помага, докато той се зае с задачата да я съблече. Какво те накара да дойдеш в Параклиса? Неочаквано го попита тя. Момчето на Моте видяло как копелето те удря. Дойде да ми каже, отвърна Дънкън. Не знаех, че Уили ме е последвал до Параклиса. Сигурно е успял да избяга преди свещеника да залости вратата. Вероятно е бил ужасен. Той е само на 5 годинки. Трябва да го наградиш, заради съобразителността му да дойде при теб. По дяволите, всичко е по моя вина, изръмжа Дънкън. Трябваше да следя домакинството си толкова изкъсо, колкото и тренировките на мъжете.
Мадалин сложи ръце на раменете му. Това е моето задължение в този дом. Сега, като се замисля, нищо от това нямаше да се случи, ако... Въздишката му я накара да замълчи. Знам, че нищо от това нямаше да се случи, ако бях до теб, за да те защитя, заяви той. Гласът му преливаше от мъка и Мадалин поклати глава. Нямаше да кажа това, заяви тя. Не трябва да си правиш погрешни заключения, Дънкън. Много лош навик. Освен това, ти имаш много по-важни неща за вършене. Ти си на първо място, преди всичко останало, веднага я прекъсна Дънкън. Е, аз възнамерявах да кажа, че това нямаше да се случи, ако знаех как сама да се защитавам. Какво намекваш? Попита Дънкън. Той наистина нямаше представа какво се върти в ума й. Но след миг се усмихна, защото осъзна, че много рядко знае какво си мисли тя. Отец Лоуренс не беше много по-едър от мен, каза тя. Ансел е точно на моята височина. Какво общо има с всичко това моят оръженосец? Попита Дънкън. Ансел се учи как да се защитава, обяви Мадалин. Реших, че ти би могъл да научиш и мен на това. Ще бъде полезно, не си ли съгласен? Не, той въобще не беше съгласен, но реши да не спори с нея. Ще говорим за това по-късно, обеща той. Мадалин кимна. А сега трябва да се погрижиш за нуждите ми, Дънкън. Това е заповед. Той веднага реагира на закачливата нотка в гласа й. И какви заповеди смяташ да дадеш на съпруга си? Попита я. Тя започна бавно да развързва колана на долната си риза. Платът се плъзна по раменете й. Дънкън поклати глава, опитвайки се да й откаже. Прекалено наранена си, за да мислиш за... Само така си мислиш, прекъсна го тя, знам, че сега не изглеждам много красива. Изглеждам плашещо, нали? Ужасяваща като един от циклопите ти, едва издържам да те гледам. Думите му я разсмяха. Тя знаеше, че той се шегува с нея, защото докато говореше я дърпаше надолу, за да я настани върху себе си и едновременно с това се опитваше да свали ризата й. Тогава, ще ти се наложи да си затвориш очите, докато ме любиш, информира го тя. Ще го преживея, обеща той. Все още чувствам ръцете му, прошепна Мадалин с треперещ глас. Имам нужда от докосването ти. Накарай ме да забравя. Искам отново да се чувствам чиста, Дънкън. Разбираш ли ме? В отговор той я целуна и скоро тя не можеше да мисли за нищо друго, освен да отвръща на целувките му. В този момент само те двамата бяха от значение. А сърцето и тялото й бяха пречистени. 19 глава. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Новият завет, Йоан, 8:32. Колкото и да бе иронично, нападението над Мадалин промени отношенията между Джералд и Адела. Мадалин бе настояла да вечеря с семейството си и госта им. Когато двамата с Дънкън влязоха в залата, Адела вече бе седнала на масата. Джералд бе застанал срещу камината и се бе загледал замислено в пламъците. Дънкън въздъхна, с което показа, че не е в настроение да понесе още една от сцените на Адела. Мадалин го помоли с поглед да прояви търпение, но след това реши друго. И тя не бе в настроение за караници. Адела извика тихо, щом видя Мадалин и напълно забрави за Джералд. Какво се е случило с теб? Да не би си Ленос най-после да те е хвърлил от седлото? Попита тя. Мадалин се обърна намръщено към Дънкън. Точно преди да напуснем спалнята ни, изрично те попитах дали изглеждам добре, прошепна му яростно тя. Излъгах, отговори и Дънкън и се ухили. Трябваше да отида да се погледна в огледалото на Адела, отвърна му тя. Сестра ти изглежда така, сякаш ще повърне. Как мислиш, дали ще разваля апетита на всички? Дънкън поклати глава. И нашествие не би намалило глада ми. Вече изразходих всичките си сили, за да те задоволя. Тя го сръга леко, за да замълчи, защото бяха много близо до Адела и тя можеше да ги чуе. Имах нужда да ме любиш, прошепна тя. Когато ме докосна, забравих за всичко, което ми стори свещеника. Това бе единствената причина, за дето бях малко. Дръзка. Дръзка. Подсмихна се Дънкън. Мадалин, любима моя, ти се държа като истинска. Тя отново го удари, този път малко по-силно, след което се обърна към Джералд и Адела, който тък му и обясняваше как е получила нараняванията си. О, Мадалин, изглеждаш ужасно, каза Адела с глас, преливащ от съчувствие. Да лъжиш, е грях, каза тя на Дънкън.
Дънкън бе заповядал името на отец Лоренс да не се споменава по време на вечерята и всички се бяха подчинили. Адела напълно игнорираше Джералд. Баронът ѝ направи комплимент, когато всички ставаха от масата след вечерята, но тя му отвърна грубо. Търпението на Дънкън се изчерпа. «Искам да говоря и с двама ви», ядосано заяви той. Гласът му бе груб и остър като бръснач. Адела изглеждаше изплашена, Джералд объркан, а Маделин едва сдържаше усмивката си. Всички го последваха до камината. Той се настани на своя стол, а когато Джералд понечи да вземе стол за себе си, Дънкън каза. «Не, Джералд, седни до Адела». После се обърна към сестра си и я попита. «Вярваш ли, че знам кое е най-доброто за теб?» Тя бавно кимна. Маделин си помисли, че очите й са станали огромни като чинии. Тогава позволи на Джералд да те целуне. Веднага. «Какво?» Адела звучеше ужасена. Дънкън се намръщи на реакцията й. «Когато жена ми бе нападната от Лоренс, тя поиска да изтрие лошите й спомени. Адела, ти никога не си била целувана или докосвана от мъж, който те обича. Предлагам да позволиш на Джералд да те целуне сега и да решиш дали си отвратена, или ти е харесало». Маделин реши, че планът му е идеален. Адела се изчерви от срам. «Пред всички ли?» попита тя с писклив глас. Джералд се усмихна и хвана ръката й. «Бих те целунал пред целия свят, ако ми позволиш», каза и той. Според Дънкън Джералд правеше грешка с това, че бе поискал позволението й, но запази мислите си за себе си. Освен това заповедта му вече бе приведена в действие. Преди сестра му да успее да се отдръпне, Джералд се наведе и положи непорочна целувка на устните й. Адела гледаше объркано към Джералд. И след това той я целуна отново, ръцете му дори не я докоснаха, но устните му сякаш я бяха пленили напълно. Маделин се почувства глупаво, задето ги гледаше. Тя отиде до Дънкън и седна на страничната облегалка на креслото му, като се опита да гледа към тавана, а не двамата души, които се целуваха толкова трогателно. Когато Джералд отстъпи назад, Маделин погледна към Адела. Младата жена изглеждаше зачервена, засрамена и истински очудена. Той не се целува като мър. Цветът изчезна от бузите и тя пребледня силно заради грешката си и погледна Маделин за помощ. Той трябва да научи, Адела. Джералд и Дънкън се спогледаха смръщени. Нито един от тях не знаеше за какво говори Маделин. «Не мога да му кажа», прошепна Адела. «Би ли го направила вместо мен? Моля те, Маделин. Умолявам те». «Само ако ми позволиш да кажа и на Дънкън», каза Маделин. Адела погледна към брат си, който прочете тревогата в очите й. Най-после тя кимна, обърна се към Джералд и му каза. «Никога повече няма да пожелаеш да ме целунеш, след като разбереш какво наистина се случи с мен. Съжалявам, Джералд. Трябваше да». Адела се разплака. Джералд посегна към нея, за да я прегърне, но тя поклати глава. «Мисля, че наистина те обичам, Джералд. Толкова много съжалявам», след тези прощални думи, тя излезе тичешком от залата. Маделин изобщо не бе доволна от обещанието, което бе дала. Знаеше, че когато им каже истината ще нарани много както съпруга си, така и Джералд. И двамата наистина много обичаха Адела. «Джералд, моля те седни и ме изслушай», помоли тя. Гласът извучеше много напрегнато. «Дънкън, обещай ми, че няма да ми се ядосаш, задето не споделих това с теб. Адела ме накара да обещая, че ще запазя тайната й». «Няма да ти се ядосвам», обеща той. Маделин кимна. Не можеше да понесе погледа на Джералд, докато разкриваше истината за Адела, затова заби поглед в пода, докато им споделяше всичко. Наблегна на факта колко разочарована е била Адела, задето Джералд не се е присъединил към нея в двора и поради тази причина е станала лесна плячка за Лоудън. «Мисля, че се е опитвала да те накаже», каза Маделин на Джералд. «Макар да се съмнявам, че го е осъзнавала». Погледна за миг към Джералд, видя го, че кимна и чак тогава се обърна към Дънкън и им разказа всичко, без да пропуска нищо. След като разкри деянието на Мърсър, очакваше поне един от двамата мъже да избухне гневно. Но нито един не каза и дума. Когато свърши с разказа, Джералд се изправи и бавно излезе от залата. «Какво ще направи?» попита Маделин и в същия миг осъзна, че плаче. Избърса сълзите си и потрепери, когато докосна нараненото си лице. «Не знам», отвърна Дънкън. Гласът му бе мек, но и гневен. «Ядосан ли си ми, задето не ти казах досега?»
Той поклати глава. Изведнъж в ума му проблесна една мисъл. Мърсър е мъжът, когато искаш да убиеш, нали? Маделин се намръщи. Беше ми казала, че искаш да убиеш един мъж. Помниш ли? Имала си предвид Мърсър, нали? Тя кимна. Не можех да позволя да му се размине и все пак трябваше да уважа клетвата, която дадох на Адела, че ще запазя тайната й, прошепна тя. Дънкън, не знаех как да постъпя. Бог трябва да наказва грешниците. Знам това много добре. И не биваше да искам да го убия, но Господ да ми е на помощ, наистина го желаех. Дънкън я дръпна в скута си и я притисна нежно към себе си. Много добре можеше да разбере мъката на чувствителната си съпруга. И двамата останаха смълчани за няколко минути. Маделин се тревожеше за Джералд. Дали щеше да си отиде, или щеше да продължи да ухажва Адела? Дънкън използва това време, за да обуздае емоциите си. Не винеше сестра си за увлечението и полуден, защото бе много наивна. Но брат и умишлено се бе възползвал от това. Аз ще се погрижа за Мърсър, обеща Дънкън на Маделин. Не, няма да го направиш. Тези думи бяха изречени от Джералд. Маделин и Дънкън проследиха с поглед как се приближава и застава пред тях. Яростта го бе обзела напълно, целият се тресеше от гняв. Аз ще го убия, и ако ти, Дънкън, си позволиш да ми отнемеш това право, ще убия и теб. Маделин се задъха. Погледна към съпруга си, но по изражението му не можеше да разбере дали е обиден или ядосен. Дънкън се загледа за момент към Джералд. След това бавно кимна. Да, Джералд, това е твое право. Ако го предизвикаш, ще бъда зад теб и ще ти пазя гърба. Аз ще застана зад теб, когато предизвикаш Лоудън, отвърна Джералд. Воинственото изражение напусна лицето на младия мъж и той седна срещу Дънкън. Маделин, моля те, би ли казала на Адела, че искам да говоря с нея? Тя кимна и забърза да изпълни молбата, но докато стигне до стаята на Адела бе толкова притеснена, че чак и призляваше. Все още не знаеше какво ще направи Джералд. Адела вече бе решила, че той ще я изостави. Така е най-добре, каза тя на Маделин, докато хлипаше. Целувката беше нещо наистина прекрасно, но само това бих могла да позволя. Никога не бих могла да го допусна в леглото си. Не знаеш дали би могла да го приемеш или не, отвърна Маделин. Адела няма да е никак лесно, но Джералд е търпелив мъж. Това е без значение, каза Адела. Той ще ме напусне. Адела грешеше. Джералд я чакаше в подножието на стълбите. Без да каже и дума, той хвана ръката и я поведе надолу. Дънкън се приближи до Маделин и я вдигна на ръце. Изглеждаш изтощена, съпруго. Време е да си лягаме. По-добре да изчакам Адела да се върне. Може би ще има нужда от мен, възрази Маделин, когато Дънкън започна да изкачва стъпалата. Аз имам нужда от теб сега, Маделин. Джералд ще се погрижи за Адела. Тя кимна. Маделин, утре трябва да замина. Но няма да ме има за много кратко време, добави той, преди да е успяла да го прекъсне. Къде отиваш? Заинтересува се тя. Нещо важно ли е? Попита след това, като опита да прозвучи заинтересована, а не разочарована. Не можеше да очаква той да прекарва всяка минута от живота си с нея. Все пак Дънкън бе мъж с много отговорности. Да, има нещо важно, което изисква вниманието ми, отвърна той, решен да сведе обясненията до минимум. Маделин бе подложена на прекалено много мъчения този ден. Дънкън не искаше да й даде още един повод за притеснение, затова днес не й каза за заповедта на краля, иначе сигурно тя изобщо нямаше да може да заспи от тревога. Мот тък му слизаше по стълбите, когато Дънкън се появи от ъгъла. Тя му каза, че веднага ще нареди да приготвят банята на баронесата, но той поклати глава, като й каза, че лично ще се погрижи за това. Жената му се поклони. Мот, синът ти днес постъпи много храбро. Тя грейна от удоволствие. Вече бе чула за смелата постъпка на сина си. Той бе накарал родителите му да се гордеят с него, спасявайки живота на баронесата. Ще трябва да измисля достойна награда за храбростта му, каза Дънкън. Мот изглеждаше прекалено трогната, за да отвърне. Тя направи още един поклон и изказа благодарността си. Благодаря ви, милорд. Моето или обича много баронесата. Той постоянно търчи след нея и бърбори за какво ли не, но тя явно няма нищо против и винаги отделя време, за да му каже някоя добра дума. Той е умно момче, похвали го Дънкън. Ласкателството му бе доста необичайно, а самият факт,
че говори с нея, я накара да се почувства горда. Отново се поклони на господаря си, повдигна полите си и хукна надолу по стълбите. Гърти със сигурност щеше да иска да чуе за случилото се. И Мот с радост щеше да бъде първата, която щеше да й разкаже. Мадалин прокара ръка по бузата на съпруга си. Ти си добър мъж, Дънкън, прошепна му тя. Това е още една причина, заради която те обичам толкова много. Дънкън свира мене, карайки я да се хване силно за него, за да не изгуби равновесие. Правя само това, което трябва, отвърна той. Мадалин се усмихна. Помисли си, че мъжът ти се е почувствал неловко заради благодарностите на Мот. Отказаха ми банята, каза тя и реши да се пошегува. Може би ще плувам в езерото ти. Какво ще кажеш за това? Ще кажа, че планът ти е много добър, съпруго. И аз ще плувам с теб. Само се шегувах, засмя се тя. Не искам да плувам в езерото ти. След това потръпна. Когато бях малка, скочих в едно езерце. Не беше дълбоко, а аз знаех да плувам. Но краката ми затънаха в тинята, роклята ми натежа като камък, но все пак успях да се измъкна. И имах още по-голяма нужда от баня. Тинята бе омазала и косата ми. Дънкън се разсмя. Първо, по-голямата част от дъното на моето езеро е каменисто, каза той. А и не се предполага, че ще плуваш с дрехите си, Мадалин. Изненадан съм, че не си се удавила. Думите му не я разубедиха. Водата е много чиста, почти можеш да видиш дъното, продължи да я убеждава Дънкън. Стигнаха до спалнята и Мадалин бързо се съблече и зачака съпруга си в леглото, докато той едва бе успял да свали туниката си. Сигурна ли си, че не желаеш да поплуваш с мен? Попита той с усмивка. Да, каза тя. Навън има войни. Мили Боже, дори Джералд и Адела са навън. Нямам никакво намерение да се разхождам без дрехи пред тях. Как може въобще да си помислиш, че бих могла да? Мадалин, никой не ходи при езерото толкова късно вечер. Освен това, луната не предоставя достатъчно светлина, за да може някой да. Тя го прекъсна като извика възмутено. Дънкън, какво правиш? Беше очевидно, дори за нея, защото той стоеше до леглото и държеше на металото й. Уви и това около себе си. Ще те занеса на ръце до езерото, каза той. Мадалин прехапа нерешително устни. Наистина и се искаше да поплува. Тази нощ бе много горещо и задушно. Въпреки това притеснението, че някой може да я види, я спираше. Дънкън търпеливо я чакаше да вземе решение. Помисли си, че в момента му изглежда ужасно привлекателна. Бе покрита само с едно тънко одеяло, а гърдите й надничаха през ръба му. Нали каза, че изглеждам изтощена, започна тя. Може би. Излъгах. Нали ти казах, че е грях да лъжеш, смъмри го тя. След това дръпна одеялото нагоре, като щит помежду им. Сапунът ми е в твоя скрин, каза му тя. Мадалин бе решила да го накара да се обърне, за да може да се омотае в наметалото без той да я гледа. Все още не бе свикнала да стои гола пред него. Дънкън се ухили. Отиде до съндъка и взе сапуна. Мадалин опита да грабне наметалото преди той да се обърне, но не бе достатъчно бърза. Съпругът ти се върна до леглото. Наметалото й бе приметнато през ръката му. В едната му ръка беше сапуна й, а в другата едно малко кръгло огледалце. Той й го подаде. Окото ти е насинено също като това на Едмънд, когато ти лично цапардоса, отбеляза той. Никога не съм насинявала окото на Едмънд, възрази Мадалин. Ти само се шегуваш с мен. Тя обърна огледалото да се огледа. И спиш тя. Дънкън се разсмя. Наистина приличам на циклоп, проплака тя. Изпусна огледалото на леглото и покри с косата си на ранената страна на лицето си. Как понасяш да ме целуваш? Попита тя. Имам черен кръг около едното си око. Гласът звучеше така, сякаш ридае. Усмивката на Дънкън се изпари, когато се наведе над нея. Леко повдигна брадичката й, принуждавайки я да го погледне. Сега изражението му бе сериозно. Защото те обичам, Мадалин. Ти си всичко, което някога съм желал и дори много повече. Мислиш ли, че една-две синини биха променили това, което чувствам в сърцето си? Вярваш ли наистина, че любовта ми може да бъде толкова повърхностна? Мадалин поклати глава. Тя бавно отметна одеялото и застана пред съпруга си. Вече не се срамуваше от него. Дънка не обичаше. Само това беше от значение. Сега бих искала да отидем на езерото ти, Дънкън. Но нека да побързаме,
преди да започна да те моля да ме любиш. Той хвана брадичката и с ръце я целуна. О, но аз смятам да те любя, Мадалин. Тя бе стоплена от обещанието и от тъмния поглед в очите му. Чу се да въздиша и почувства горещината в стомаха и да се разпространява из цялото и тяло. Дънкан увина металото около нея, вдигна я на ръце и я изнесе от спалнята им. Не срещнаха никой по пътя си към езерото. Той беше прав, тази вечер луната не светеше толкова силно. Дънкан я отнесе в далечния край на езерото. Мадалин потопи пръстите на краката си във водата и обяви, че е прекалено студена. Той и каза, че ще го преживее и застана до нея. Увитав на металото си, Мадалин го наблюдаваше как се съблича. В следващия миг Дънкан се гмурна грациозно в езерото. Тя седна на брега и се наведе към водата. Щеше да вземе и на металото със себе, ако Дънкан ни бе позволил. Но съпругът й доплува до нея, взе дрехата и я хвърли на тревата. На Мадалин ни отне няколко минути, за да свикне с водата. Чувството да плуваш без дрехи бе много еротично. Тя се почувства доста палава и му го каза, признавайки срамежливо, че усещането е много хубаво. Мадалин побърза да довърши къпането си. Насапуни са косата си и я изплакна, като се гмурна под водата. Когато изплува на повърхността за трети път, Дънкан беше пред нея. Възнамеряваше само да поговорят, но тя му се усмихна със своя омаен поглед. Водата се плискаше срещу гърдите й. Връхчетата им се бяха втвърдили. Той просто не се сдържа и обхвана с ръце за облените хълмчета. Тя се облегна на него, отмятайки главата си назад, за да го целуне. Това бе изкушение, на което не желаеше да устои и превзе гладно устните й. Езикът му се гмурна в устата й. Влажно. Диво. Толкова непокорно. Дънкан щеше да си позволи само целувка, след което смяташе да я отнесе в стаята им, където да прави любов с нея, но тогава Мадалин отърка тялото си в неговото, ръцете й бавно се плъзнаха под водата и обхванаха възбудената му плът. Той обви ръце около нея, грубо притискайки я към себе си. Целуна я толкова дълбоко, сякаш искаше да я погълне. Тя също бе невъздържана като него. Ръцете й се придвижиха към раменете му и диво започнаха да драскат кожата му. Дънкан я вдигна нагоре, докато гърдите й се отъркаха в неговите, и усети как краката й се раздвижиха. Сладкият и стон на купнеш направо го подлуди. Той й прошепна какво иска от нея, а гласът му бе дрезгав от желание. Когато Мадалин обви крака около талията му, той проникна в нея бавно, предпазливо и до край. Тя се тласна срещу него, забивайки ногти в раменете му. Дънкан, гласът й прозвуча като молба. Той целуна слепо очието й. Опитвам се да бъда нежен с теб, Мадалин, прошепна дрезгаво той. По-късно, Дънкан, изстена тя. Бъди нежен по-късно. И тогава Дънкан й даде това, от което тя се нуждаеше. Движеше се енергично, доставяйки и толкова много удоволствие, колкото и тя на него. Когато я почувства как се извива срещу него, намерила освобождението си, той покри устата й със своята, за да улови стоновете й. Семето му се изля в нея, а той я прегърна силно, докато траеше освобождението му. Мадалин се сгуши в него, слаба и напълно задоволена. Дъхът й топлеше врата му и той се усмихна с арогантно удоволствие. Ти си много дива жена, Мадалин. Тя се засмя, очарована от комплимента, но в следващия момент си спомни къде се намират. Мили Боже, Дънкан, мислиш ли, че някой ни е видял? Сега звучеше истински ужасена. Скри лице в свивката на рамото му и Дънкан се подсмихна. Любима, никой не ни е видял, прошепна той. Сигурен ли си? Разбира се, не е достатъчно светло. Благодаря на Господ за това, отвърна тя. Беше истински облегчена, преди Дънкан отново да проговори. Макар, че вдигаше толкова шум, че би могла да събудиш и мъртвец. Ти си шумна, любима моя. Колкото повече се възбуждаш, толкова по-силно крещиш. О, Господи, Мадалин опита да се потопи под водата. Дънкан не й позволи. Той се засмя с дълбок, дрезгав глас и продължи да се шегува с нея. Не се оплаквам, сърчице мое. Стига да продължаваш така да изгаряш по мен, може да крещиш колкото си искаш. Тъкмо, когато реши да му се скара за това, че е толкова арогантен, Дънкан умишлено падна назад, повличайки я със себе си. На нея не й остана нищо друго, освен да поеме дълбоко дъх, преди да се потопят във водата. Той я целуна отново под повърхността и тя се откъсна от него, когато почувства, че не й стига въздух. Мадалин не знаеше как да играе във водата.
Когато Дънкън я опръска, тя се втурна да бяга от него. Наложи му се да й каже, че и тя трябва да го опръска в отговор. Тя си помисли, че играта да се опиташ да удавиш другия е глупава, но още в момента, в който изричаше коментара си, вече се смееше и се опитваше да го събори, подритвайки го с крак. Но тя бе тази, която изгуби равновесие. Когато Дънкън я измъкна от водата, тя кашляше, плюеше и в същото време се опитваше да го поучава. Те останаха в езерото почти цял час. Дънкън я научи как да плува, макар че урокът му започна като я обиди. Докато плуваш изглеждаш така, сякаш се давиш. Тя не бе особено обидена, дори го целуна, за да му покаже, че не е наранил чувствата й. Когато Дънкън най-после я отнесе в стаята им, Мадалин бе напълно изтощена. Дънкън обаче бе в настроение за разговор. Лежеше на леглото, ръцете му бяха скръстени зад тила му и наблюдаваше жена си, докато тя си решеше косата. И двамата бяха напълно голи и никой не се срамуваше от това. «Мадалин, бях поканен да говоря с краля», каза Дънкън. Постара се да говори спокойно, за да я накара да си помисли, че е просто отекчен от цялата тази ситуация. Утре ще замина, за да се видя с него в Лондон. Поканен. Гребенът се изплъзна от пръстите й, когато се обърна към него. «Добре де, бях повикан», призна той. «Трябваше да ти кажа по-рано, но не исках да те тревожа. Всичко е заради мен, нали?» Дънкън, няма да ти позволя да ме игнорираш или да ме изолираш от това. Имам право да знам какво става. Никога не съм те игнорирал, нито съм те оставил в неведение, отвърна Дънкън. Просто се опитвах да те защитя. Ще бъде ли опасно? Тя не му даде време да й отговори. Разбира се, че ще бъде опасно. Кога тръгваме? Ние никъде няма да ходим. Ти оставаш тук. Ще бъде по-безопасно за теб. Тя беше готова да спори, но Дънкън поклати глава и каза. Ако трябва да се тревожа за теб, ще бъда постоянно разконцентриран. Вече съм взел решение, Мадалин. Ти оставаш тук. А ти ще се върнеш ли при мен? Той бе изненадан от въпроса й. Разбира се. Кога? Не знам колко време ще ми отнеме, Мадалин. Седмица, месец, година. Той видя страха в очите и си спомни за времето, когато е била забравена от семейството си. Дънкън я дръпна върху себе си и я целуна. Винаги ще се връщам при теб, Мадалин. Ти си моя съпруга, за Бога. Твоя съпруга, прошепна тя. Винаги, когато се изплаша или започна да се боя за бъдещето, си напомням, че съм твоя, Дънкън се усмихна. Тя вече въобще не изглеждаше изплашена. Ако позволиш да те убият, ще намеря гроба ти и ще се изплюя на него, заплаши го тя. Ще се погрижа да не се случи. Обещаваш ли ми? Обещавам ти. Мадалин нежно обгърна с длани лицето на съпруга си. Взимаш сърцето ми със себе си, мой любим похитителю. Не, Мадалин. С тялото и душата си, аз съм твой пленник. И той подпечата клетвата си, като прави любов с нея. Дънкън бе облечен още преди изгрев слънце. Той изпрати да повика Антони и отиде да го изчака в голямата зала. Когато васалът влезе в стаята, той тък му бе счупил печата на писмото от манастира. Антони седна на масата срещу него и го изчака да привърши с четенето. Влезе гърди с поднос, отрупан с хляб и сирене. Васалът успя да се нахрани преди Дънкън да дочете писмото. Новините явно не зарадваха господаря му. Той хвърли писмото на масата и удари силно си умрук по дървената повърхност. Новините не са ли добри? Попита Антони. Очаквах да не са добри. Отец Лоуренс не съществува. Но мъжът, който уби, е бил изпратен от Лоудън, каза Дънкън. Вече знаех това, но все пак мислех, че е свещеник. Е поне не си убил Божи човек, посочи очевидния факт Антони. А и не е могъл да докладва на Лоудън, Дънкън. Не е напускал крепостта, откакто пристигна. Или поне не съм го забелязал. Ако му бях обърнал внимание, по-рано щях да забележа, че нещо не е наред. Невниманието ми едва не коства живота на жена ми. Тя не те вини, каза Антони. А и нещата не се развиха толкова лошо, колкото можеше да стане, Дънкън. Поне мнимият свещеник не ни изповяда, Антони изтръпна от тази мисъл. Освен това, не съм се оженил, каза Дънкън и отново удари с всичка сила си умрук по масата. Писмото подскочи и се търколи към една ваза с цветя, спирайки се там. Милостиви Боже, не се бях сетил за това. И Мадалин не се е досетила, отвърна Дънкън.
но ще го направи. Прекалено умна е. Ако имаше време, щях да намеря свещеник и да се венчаем, преди да замина. Ще отнеме седмици. Дънкан кимна. Каза ли и къде отиваш? Попита Антони. Да, но няма да й кажа за измамника. Когато се върна, ще доведа със себе си свещеник. Ще й кажа, че не сме женени само минута, преди да се венчая отново за нея. По дяволите, каква бъркотия! Антони се усмихна. Господарят му бе прав. Мадалин щеше да се досети. Дънкан се насили да прогони от ума си проблемите около Лоуренс. Започна да обсъжда плановете си със своя васал, като търсеха евентуално решение на всеки проблем, който би могъл да възникне. Трениран си от най-добрите. Имам пълна вяра в способностите ти, каза Дънкан, когато приключи снарежданията си. Очевидно това беше опит да се разведрят малко, защото Дънкан бе този, който го бе научил на всичко. Васалът се ухили. Оставяш тук достатъчно войни, че да завладеят цяла Англия, отбеляза Антони. Виждал ли си Джералд тази сутрин? Антони поклати глава. Мъжете се събират пред конюшните, каза той. Може би е там и чака. Дънкан се изправи и двамата се отправиха към конюшните. Баронът реши първо да поговори с войните, които тръгваха с него, и да им каже, че има вероятност да им е заложен капан. След това насочи вниманието си към мъжете, оставащи в крепостта. Лоудън може да чака да напусна крепостта, за да атакува. След като приключи с поръките си към мъжете, Дънкан се върна в голямата зала. Мадалин тъкмо слизаше по стълбите и той я пое в обятията си, за да я целуне. Не забравяй обещанието си да се грижиш за себе си, прошепна му тя, когато той я пусна. Обещавам, каза Дънкан, обви ръка около раменете й и я изведе навън. Трябваше да минат по край параклиса, за да стигнат до конюшните. Дънкан спря, за да види пораженията от огъня. Ще се наложи да го построим отново, каза той. Споменаването на параклиса напомни на Мадалин за писмото от манастира. Дънкан, ще имаш ли време да ми дадеш да прочета писмото от манастира на отец Лоуренс? Трябва да си призная, че съм малко любопитна какво пише в него. Да, вече го прочетох. Можеш да четеш. Така и подозирах, но ти никога не ми каза. Винаги, щом си помисля, че съм те опознала достатъчно, ти казваш нещо и отново ме изненадваш. Значи не съм толкова предвидим, колкото мислеше. Попита я с усмивка. Тя кимна. За някои неща си много предвидим. О, как ми се иска да не тръгваш. Искам да ме научиш да се защитавам. Ако мога да се защитавам толкова добре, колкото Ансел, може би щеше да ми позволиш да дойда с теб. Нямаше да позволя, отвърна Дънкан. Но ти обещавам, че ще започна с обучението ти, веднага щом се върна, каза той, за да я успокои. Имаше няколко хватки, които една жена трябваше да знае. Явно молбата й не бе чак толкова нелепа. Мадалин не бе много силна физически, но волята й го впечатли. Дънкан забеляза, че барон Джералд все още не се е появил. След като прекара няколко минути с жена си, той се обърна и каза. Сега ще ти предам първият ти урок. След като си служиш с дясната ръка, трябва да носиш камата си от лявата страна. Той извади камата и я постави обратно на колана й, но този път от лявата страна. Защо? Защото така ще ти бъде много по-лесно да извадиш оръжието си. Понякога, съпруго, всяка секунда е ценна. Ти носиш меча си от дясната страна на тялото ти, Дънкан. И знам, че държиш оръжието си с лявата ръка. Стъпалата? Дали урокът има нещо общо с стъпалата, които са от лявата страна на стената, вместо от дясната? Той кимна. Баща ми също се биеше с лявата ръка. Когато врагът нападал, той е трябвало да слиза по стълбите, а не да се качва. Баща ми винаги е правил всичко така, че да бъде в негова полза. Като е построил стълбите по този начин не можел с дясната ръка да пази равновесие, опирайки се на стената, докато държи меча с лявата си ръка. Бил е много хитър, заяви Мадалин. Повечето мъже използват дясната си ръка, нали? Каква прекрасна идея да не правиш всичко по традиционния начин и да построиш дома си както на теб ти е удобно. Истината е, че баща ми е заел тази идея от един свой чичо, каза Дънкан. Баронът си бе помислил, че успешно е отвлякал вниманието и от писмото, но се лъжеше, защото тя скоро се върна на тази тема. Какво пишеше в писмото, Дънкан? Не беше нищо важно, отвърна той. Лоуренс напуснал манастира,
когато е бил зачислен да служи в крепостта на Лоудън. Беше му много неприятно, че лъже съпругата си. Но го направи с добри намерения. Не искаше тя да се тревожи, докато той бе далеч от дома. Сигурно е бил добър мъж, преди брат ми да го поквари, рече Мадалин. Ще наредя тялото му веднага да бъде изпратено обратно в манастира, Дънкън. Сигурно ще искат да го погребат както подобава. Не, каза той и осъзна, че извика. Исках да кажа, че това вече е уредено. Странното му държание я обърка. В този момент барон Джералд се приближи към тях, за да ги поздрави и отвлече вниманието й. Садала ще се венчаем, когато се върнем, обяви той. Най-после се съгласи. Мадалин се усмихна, а Дънкън го потупа по рамото. Къде е Адела? Попита той. Плаче в стаята си. Вече се сбогувах с нея, добави Джералд. Сигурен ли си, че искаш да се ожениш за нея, Джералд? Сестра ми прекарва голяма част от дните си плачейки. Дънкън. Възмутено възкликна Мадалин. Джералд се разсмя. Надявам се, че ще е изплакала всичките си сълзи, докато се венчаем. Неочаквано Дънкън се обърна, сграбчи Мадалин и я целуна, преди тя да осъзнае какво прави. Ще се върна у дома преди дори да разбереш, че съм заминал, обеща той. Мадалин се опита да се усмихне. Не искаше да плаче. Не беше достойно да показва чувствата си пред войните на съпруга си. Застанала в средата на вътрешния двор, тя наблюдаваше как той отпътува. Антони се приближи и застана до нея. Той ще се върне при нас, каза му тя. Той ми даде думата си, Антони. Той е мъж на честта, Мадалин. Няма да наруши обещанието си. Доста ще съм заета, каза тя на васала. Дънкън обеща, че ще ме научи на хватки за самозащита. Хватки за самозащита. Повтори Антони, показвайки объркването си. Да, ще ме научи как да се защитавам, обясни Мадалин. Нарочно го каза така, сякаш всичко това бе идея на съпруга й. Мадалин знаеше, че ще е по-лесно да получи съдействието на Антони, ако той вярва, че Дънкън иска тя да се научи как да се защитава. А и не мислеше, че като го подведе, го лъже. Ти би могъл да ми дадеш 1-2 урока. Какво мислиш, Антони? Ще можеш ли да отделяш по-малко време през деня, за да ме научиш да се защитавам? Да се защитава? Антони остана безмълвен и изглеждаше доста скептичен. Погледна изучаващо към Мадалин и осъзна, че тя е напълно сериозна. Тя си помисли, че Антони явно е ужасен от молбата й. Или може би ще отида да поговоря с Нед. Той може да ми измайстори добър лък, също и стрели. Ако се постарая, вярвам, че мога да стана много добра след време. На Антони му се прииска да се прекръсти. Разбира се, нямаше да го направи, защото господарката му го гледаше с надежда. Той бе прекалено слаб пред Чарли, за да й откаже. Ще говоря с Нед, обеща той. Мадалин му благодари възторжено, а васалът се поклони и се оттегли. В началото Антони нямаше за какво да се притеснява. Първоначално главната му цел бе да осигури безопасността на съпругата на Дънкън. Сега задачите му ставаха две. Щеше да му се наложи да защитава войните от Мадалин. Поне чувството му за хумор го спасяваше от отчаянието. Когато стигна до колибата на ковача, вече се смееше с глас. Дано небесата му бяха на помощ. До края на седмицата сигурно всички щяха да ходят с стрели, забити в задниците си. 20-та глава. С каквато мярка мерите ще ви се отмери. Новият завет, Марк, 4:24. Дънкън пръв усети опасността и даде сигнал да спрат, а войните се наредиха зад него. Никой не каза и дума, и когато успокоиха конете, над гората се спусна зловеща тишина. Барон Джералд бе застанал отдясно на Дънкън и заедно с хората си чакаше заповедите му, осланяйки се на преценката му. Репутацията на Дънкън бе легендарна. Джералд се бе сражавал рамо до рамо с него и преди. Той познаваше изключителните способностите на приятеля си, и макар да бяха почти на една и съща възраст, признаваше пред себе си, че Дънкън го бе научил на много от нещата, които знаеше. Когато Дънкън вдигна ръка, няколко от войните безшумно се разпръснаха, за да разузнаят района. Много е тихо, прекалено тихо, каза Дънкън на Джералд. Мъжът кимна. Това не е мястото, което бих избрал за засада, Дънкън, призна той. Именно. Откъде знаеш? Нищо не забелязах, попита Джералд. Просто го чувствам, отвърна Дънкън. Те са там, по-надолу в гората, спотайват се и ни чакат.
В гората от лявата им страна се чу леко подсвирване и Дънкан веднага се обърна натам, а после нареди на войните да се разпръснат. Войнат, който бе подсвирнал, се върна при тях. Колко са? Попита Дънкан. Не мога да преценя, но видях няколко щита. Тогава ги умножи по 100, каза Джералд. В низината до моста, допълни войнат. Там се крият, милорд. Дънкан кимна. Той посегна към меча си, но Джералд хвана ръката му. Не забравяй, Дънкан, ако Мърсър е един от тях. Твое, обеща му той с групил владян глас. Алоудън е твой, каза Джералд. Дънкан поклати глава. Той няма да е тук. Копелето се крие зад гърбовете на мъжете си или в двора на Уилям. Сега вече получих отговор, Джералд. Писмото е било фалшиво, изпратено от Лоудън, а не от краля. Но това ще бъде последната му лъжа. Дънкан изчака, докато една трета от хората му се разпръснаха в полукръг по западния склон. Още толкова безшумно сториха същото, но направиха полукръг от източната страна на моста. Последната група остана зад своите барони. Те бяха избрани да атакуват директно врага. Джералд бе доволен от плана на Дънкан. Ще паднат в собствения си капан, каза той доволно. И сега ще затворим кръга около тях, Джералд. Дай сигнал. С тези думи той отдаде голяма чест на своя приятел. Джералд се изправи на седлото, вдигна меча си във въздуха и изкрещя бойния си вик. Викът отекна в долината. Войните, които бяха обградили врага, нападнаха. Капанът се затвори. Битката принадлежеше на по-силния и в този ден щеше да надделее мощта. Лукавите мъже, които се криеха като жени зад дървета и скали, чакайки нищо не подозиращите си жертви да попаднат в ръцете им, се оказаха в капан. Сега хората на Дънкан показаха превъзходството си. Те поеха инициативата още от самото начало, биеха се с вещина и скоро постигнаха победата. Не взеха никакви пленници. Битката вече бе към своя край, когато Джералд забеляза Мърсър. Погледите им се преплетоха, предизвиквайки се през тълпата биещи се мъже. Мърсър се усмихна подигравателно и се обърна, за да възседне коня си. Мислеше си, че ще има достатъчно време да избяга. Джералд веднага разбра какви са намеренията му и започна да се бие като обладан от демон, решен да стигне до Мърсър, преди копелето да се е измъкнало. Дънкан бе плътно зад Джералд, защитавайки гърба му, като му крещеше да се успокои. Дънкан бе бесен. Той бе мъж, който изискваше дисциплина както от себе си, така и от войните си. И все пак барон Джералд, равен на него по титла и богатство, бе нарушил всички правила, на които го бе научил. Приятелят му бе извън контрол. Джералд едва можеше да чуе предупрежденията, които му крещяха. Пред очите му бе паднала червена пелена от истинска ярост. Сега тялото и ума му се управляваха от силен и опустошителен гняв. Мърсър възседна жребеца си и загледа как Джералд се бори, за да се добере до него. Губеше ценни секунди, но се чувстваше достатъчно в безопасност, за да си го позволи. Все пак барон Джералд бе пеша, а не на кон. Самодоволната му усмивка се превърна в подигравателен смях, когато Джералд се спъна и падна на колене. Мърсър видя в това удобна възможност. Той поведе коня си надолу по наклона. Навеждайки се странично от седлото си, той насочи меча си към барона. Джералд се преструваше, че изпитва слабост. Бе навел глава, коленичил на едно коляно, докато чакаше врагът му да си приближи до него. Мърсър замахна с меча си в секундата, в която Джералд скочи на крака. Използвайки тъпия край на меча си, Джералд събори Мърсър от коня. Мърсър падна на една страна, после се претърколи с намерението да вземе оръжието си и да скочи на крака. Но нямаше никакъв шанс. Джералд настъпи ръката му. Когато Мърсър погледна нагоре, той видя барона да стои над него с меч, насочен към гърлото му. Когато острието проби кожата му, Мърсър затвори очи и заскимтя от ужас. Фада дали ще има жени, които да изнасилваш, Мърсър? Попита го Джералд. Очите на Мърсър се отвориха стреснато. И в тези последни секунди, преди да умре, той разбра, че Джералд е узнал истината за Адела. Дънкан не успя да види битката между двамата. Когато сражението приключи, той отиде при войните си, за да провери колко от тях бяха убити, а след това преброи ранените. Няколко часа по-късно, когато слънцето започна да залязва, той тръгна да търси Джералд. Намери приятеля си да седи на един камък. Дънкан му каза нещо, но не получи отговор. «Какво по дяволите ти става?» Извика той ядосано. «Къде е мечът ти, Джералд?»
Попита миг по-късно. Джералд най-после погледна към него. Очите му бяха зачервени и подути. И макар Дънкън никога да не го произнесе на глас, си помисли, че приятелят му е плакал. Там, където му е мястото, отговори Джералд. Гласът му бе лишен от чувства, както и лицето му. Дънкън не разбра какво му говори, преди да види тялото на Мърсър. Мечът на Джералд бе забит в слабините му. Направиха лагера си на хребета над бойното поле. Джералд и Дънкън хапнаха от оскъдните дажби, които имаха, и не си проговориха, докато нощта не се спусна над тях. Джералд използва времето, за да се отърси от яростта си, а Дънкън, за да подхрани гнева си. Когато Джералд проговори, той изля цялата си мъка. «През цялото това време съм лъгал себе си, Адела», каза той. «Мислех, че ще успея да се примиря с случилото се. Когато се заклех да убия Мърсър, вярвах, че това е най-логичното решение. Но когато го видях, Дънкън, нещо в мен се пречупи. Негодникът се смееше. Защо го казваш като оправдание?» Попита Дънкън. Гласът му бе тих. Джералд поклати глава и се усмихна безрадостно. «Защото имах чувството, че искаше да забиеш меча си в мен», каза той. «Ти се би като глупак, Джералд. Ако не бях зад теб, никога нямаше да стигнеш до върха на хълма. Сега щеше да си мъртъв. Жаждата ти за отмъщение едва не те погуби». Дънкън замълча за миг, за да му даде време да осмисли думите му. Гневът, породен от необмислените действия на приятеля му, нарастваше с всеки изминал миг. Дънкън едва сега го осъзна. Беше бесен, защото видя слабост в приятеля си и осъзна, че също я притежава. «Държах се като глупак. Няма да се оправдавам повече», каза Джералд. Дънкън знаеше колко му е трудно да направи това признание. «Не искам извинения. Получи се от това, Джералд. Аз самият не съм по-добър от теб и също съм бил заслепяван от жаждата си за отмъщение. Мадалин бе ранена в битка, защото я взех за заложница. Можеше да я убият. И двамата вече сме се държали като истински глупаци». «Да, така е», отвърна Джералд. «Макар че едва ли бих го признал пред някой друг, освен пред теб, Дънкън. Каза ми, че за малко не си изгубил Мадалин. Ако се беше случило, нямаше да попаднеш под властта на магията и никога нямаше да разбереш какво би загубил». «Магията й». Дънкън се усмихна на необичайния коментар. Приятелят му обикновено не говореше по този начин. «Не мога да го обясня», каза Джералд. След това се изчерви, очевидно засрамен от това, което бе казал. «Толкова е невинна. И макар че ти съжаляваш, задето си я пленил, аз съм благодарен. Тя бе единствената, която можеше да ми върне Адела. Никога не съм съжалявал, задето взех Мадалин със себе си. Съжалявам само, че бе замесена в борбата ми срещу Лоудън». «Ах, моята сладка Адела», каза Джералд. «Днес можех да бъда убит. И тя щеше да бъде обречена никога да не познае блаженството, което само аз бих могъл да й даря». Дънкън се ухили. «Все още не съм сигурен, Джералд, дали Адела щеше да скърби за твоята кончина, или щеше празнува смъртта ти». Джералд се разсмя. «Ще ти кажа нещо и ако посмееш да кажеш на друг, ще ти прережа гърлото. Трябваше да й обещая нещо, преди да се съгласи да се омъжи за мен». Дънкън наостри уши от любопитство. Джералд отново изглеждаше засрамен. «Заклех се, че няма да я отведа в леглото си». Дънкън поклати глава. «Ти явно се наслаждаваш на мъченията, Джералд. Кажи ми, смяташ ли да спазиш клетвата си?» Попита той, опитвайки да не се разсмее. «Да», обяви той, изненадвайки го. «Планираш да живееш като монах в собствения си дом». Дънкън звучеше ужасен. «Не, но се уча от теб, Дънкън». «За какво говориш?» попита приятеля му. «Ти каза на Адела, че може да живее с теб до края на дните си, помниш ли?» След това предложи да се преместя в Уекстън, за да я накарам да промени мнението си. «Умна тактика и аз ще я приложа». «Разбирам», отвърна Дънкън и кимна. Джералд се разсмя. «Не, не разбираш», каза той. «Обещах на Адела, че няма да я отведа в леглото си. Тя обаче може да го стори, когато пожелае». Дънкън се усмихна най-после разбрал. «Ще отнеме време», обяви Джералд. «Тя ме обича, но все още не ми вярва. Приех тези условия, защото знам, че няма да може вечно да устоява на чара ми». Дънкън се разсмя. «Най-добре да си починем малко. Ще тръгнем ли утре към Лондон?» попита Джералд. «Не, отиваме при барона Рейнхолд.
Крепостта му играе важна роля в плана ми. А какъв е планът ти? Да свикам съюзниците си, Джералд. Край на игричките. Ще пратя вест на останалите от дома на Рейнхолд. Ако всичко се развие по план, до 2, най-много 3 седмици ще се съберем в Лондон. Ще поискаш ли да дойдат с войските си? Попита Джералд, като си помисли каква армия би могъл да събере Дънкан само ако пожелае. Макар че бароните бяха склонни да се бият помежду си и лъмтяха за повече власт, те доста си приличаха, що се отнасяше до уважението и възхищението им към барон Уекстън. Всеки пращаше своите най-добри рицари на обучение при Дънкан. Всичките те биваха приемани радушно и никой до сега не бе отпратен. Бароните се доверяваха на преценката на Дънкан. Той никога до сега не бе искал тяхната подкрепа, но когато го направеше, никой нямаше да дръзне да му откаже. Не искам армиите им, а само тези, които са ми равни по ранг. Нямам намерение да предизвиквам краля ни, а само да се изправя срещу него. Има голяма разлика, Джералд. И аз ще застана на твоя страна, макар да съм сигурен, че го знаеш, обяви Джералд. Лоудън вече няма да си играе игрички с нас. Не вярвам кралят да знае за предателството му. Затова смятам да го разоблича. Не може да продължи да игнорира този проблем. Правдата ще възтържествува. Ще осведомиш краля пред всичките барони. Да. Всеки от тях знае за случилото се с Адела, каза той. Трябва да научат цялата истина. Защо? Попита Джералд. Адела ще трябва ли да застане пред? Не, тя ще остане в дома ми. Няма нужда да я поставяме на това изпитание. На лицето на Джералд веднага се изписа облегчение. Тогава какво смяташ да? Ще разкажа цялата истина на краля, пред всички барони. А дали кралят ще постъпи справедливо? Попита Джералд. Съвсем скоро ще разберем. Има много, които вярват, че кралят ни е неспособен на това. Аз не съм един от тях, подчертано заяви Дънкан. Винаги е бил справедлив с мен, Джералд. Няма да го съдя прибързано. Баронът кимна. Маделин ще трябва да дойде с нас, нали? Наложително е, отвърна Дънкан. По изражението на лицето му Джералд реши, че приятелят му не желае Маделин да се приближава до кралския двор също толкова силно, колкото и той не желаеше Адела да го прави. Маделин ще трябва да разкаже какво се е случило. В противен случай ще бъде думата на Лоудън срещу моята. Това значи ли, че крайният резултат ще зависи напълно от нея? Попита Джералд. Бе също толкова намръщен, колкото и Дънкан. Разбира се, че не, отвърна Дънкан. Но тя беше пионка в цялата тази игра. И Лоудън, и аз я използвахме. Изобщо не ми е лесно да призная това, Джералд. Ти я спаси от издевателствата на Лоудън, като я взе със себе си, посочи му Джералд. Адела ми разказа малко за миналото на Маделин. Дънкан кимна. Беше се изморил да отрича истината. Сега, след като бе открил радостта да обича Маделин, той искаше да прекара всяка минута с нея. Усмихна се, когато осъзна, че имитира въображаемия и герой Одисей. Тя му бе разказала всичко за война, принуден да преодолява изпитание след изпитание 10 дълги години, преди да може да се върне у дома при любимата си. Щяха да изминат още 2 седмици, преди отново да може да я прегърне. Той въздъхна отново. Започваше да става доста емоционален. Поне ще имаме време, преди да стигнем до Лондон. Време за какво? Попита Джералд. Дънкан не осъзна, че е казал мисълта си на глас, докато не чу въпроса. За да се оженя за Маделин. Очите на Джералд се разшириха, но Дънкан се изправи и изчезна в гората, оставяйки го да се чуди, за какво за Бога говореше той. Думът на Дънкан претърпя няколко малки промени, докато той бе далеч. Това бяха задължителни предпазни мерки и всяка от тях бе наложена заради баронесата. Сега, в сутрешните часове на деня, вътрешният двор бе напълно безлюден. Въпреки че жегата караше слугите да искат да са на двора, за да вършат ежедневните си задачи като пране и плетене на нови рогоски, всички предпочитаха да работят в замъка. Те чакаха да стане късен следобед, за да излязат навън и да подишат малко свеж въздух. По-точно чакаха Маделин да свърши тренировката си по стрелба с лък. Тя бе решила да стане много добра с новите си лък и стрели, но въпреки желанието си, в края на деня докарваше Антони до умопомрачение. Той я обучаваше, но незнайно защо, господарката му не ставаше по-добра. Решителността й бе достойна за уважение. Точността й обаче бе друг въпрос.
Антони бе поставил мишена на едва 3 метра от нея, но очевидно тя не можеше да координира захвата си така, че да улучи. Нед продължаваше да снабдява Маделин с стрели. Тя похаби поне 50, преди да успее да пусне стрела, без тя да изхвърчи зад защитната стена. Едва тогава вече можеха да й връщат стрелите, за да ги използва отново, а тя продължаваше да ги запраща към дърветата, колибите и простряното навън прене. Антони бе търпелив с господарката си, защото разбираше какви са целите й. Тя искаше да се научи да се защитава, но освен това искаше да накара съпруга си да се гордее с нея. Но васалът не се бе сетил сам за втората причина. Не, господарката му я казваше поне 3 пъти на ден. Антони знаеше защо му го повтаря. Баронесата явно смяташе, че заради неумението й, той ще се отекчи и ще спре да я обучава. Антони обаче не би й отказал нищо. През един следобед в крепостта Уекстън пристигна пратеник на краля. Антони го прие в голямата зала, очаквайки, че съобщението ще му бъде предадено на глас. Пратеникът на краля обаче му подаде свитък. Васалът повика Моти и нареди да даде на война храна и нещо за пиене. Маделин влезе в залата точно когато пратеникът тръгваше след Мот към кухнята. Тя веднага забеляза свитъка. Какви са новините, Антони? Дънкън ли ни е изпратил вест? Попита тя. Писмото е изпратено от краля, каза Антони и се приближи до малкия съндък, поставен до стената в другия край на залата. Върху него имаше богато резбована дървена кутия. Маделин си беше мислила, че служи само за украса, преди Антони да повдигне капака и да сложи вътре свитъка. Тя бе достатъчно близо, за да види, че вътре има и други документи. Явно в тази кутия Дънкън държеше важните си книжа. Няма ли да го прочетеш? Попита тя Антони, щом мъжът се обърна към нея. Ще трябва да изчакам завръщането на барон Уекстън, призна той. По изражението на лицето му можеше да се види, че не е особено очарован от това, че ще трябва да изчака. Мога да изпратя да доведат някой монах. Аз ще ти го прочета, прекъсна го Маделин. Антони изглеждаше изумен от думите и тя почувства как се изчервява. Истина е, мога да чета, въпреки че не го признавам на всеослушание, Антони, и ще ти бъда благодарна, ако не казваш на никого. Не бих искала да ставам за присмех, добави тя. Антони кимна. Дънкън го няма вече 3 седмици, напомни му Маделин. А ти ми каза, че може да не се върне цял месец. Ще посмееш ли да чакаш толкова дълго, докато дойде свещеник, който да ти прочете писмото? Не, разбира се, отвърна Антони, отвори кутията и подаде свитъка. След това се облегна на ръба на масата, скръсти ръце пред гърдите си и се заслуша в съобщението от краля. Писмото бе на латински език, предпочитан за водене на кореспонденция и Маделин въобще не се затрудни с задачата да преведе съобщението. Гласът й дори не трепна, но ръцете й затрепериха, докато довърши писмото. Кралят не поздравяваше барон Уекстън. Гневът му бе очевиден от първата до последната дума и настояваше Маделин да се яви пред него. Тя не се разстрои, преди да прочете, че крал Уилям изпраща за нея собствените си войни. Значи кралят ни е изпратил войни да те отведат, каза Антони, когато тя приключи с четенето. Гласът му потрепери. Антони бе притиснат между чука и наковалнята, помисли си Маделин, защото лоялността му бе отдадена на Дънкън. Той му бе безрезервно предан. Но двамата бяха васали на краля на Англия. Заповедите на Уилям бяха над всички останали. Пише ли още нещо? Попита Антони. Тя кимна бавно. След това му се усмихна за кураж. Надявах се да не попиташ, прошепна тя. Явно според краля, проблемът е, че има двама барони и две сестри. Уилям иска да сложи край на тази война и предлага. Да, използва точно тази дума, предлага всяка сестра да бъде върната при законния си брат. Очите на Маделин се напълниха със сълзи. Другата алтернатива е Дънкън да се ожени за мен, прошепна тя. Кралят очевидно не знае, че вече сте се венчали, прекъсна я Антони. Намръщи се още повече, при мисълта, че Маделин дори не подозира, че не е омъжена за Дънкън. И ако Дънкън се ожени за мен, Адела ще трябва да стане жена на Лоудън. Господ да ни е на помощ, промърмори ужасен Антони. Адела не трябва да научава за това, Антони, каза Маделин. Ще й кажем само, че кралят изисква присъствието ми. Той кимна, но изведнъж попита. Щом можеш да четеш, умееш ли да пишеш, Маделин? Когато Маделин кимна, той каза.
тогава, ако кралят все още не е изпратил войните си, може да спечелим малко време. За какво? Объркано попита тя. За да дочакаме завръщането на съпруга ти, каза Янтони. Васалът отиде до съндъка, взе кутията и я занесе. Вътре има пергамент и мастило, каза и той. Мадалин седна и бързо приготви всичко, което и бе необходимо. Антони обърна гръб и закрачи напред-назад, докато обмисляше какво да каже на краля. Тогава Мадалин забеляза свитъка на масата, близо до вазата с цветя. Печатът бе от манастира Фролан. Измъчвана от любопитство тя го взе, за да прочете какво са писали висшестоящите на отец Лоуренс. Антони се обърна точно когато тя приключи с четенето, разпозна печата и осъзна, че са разкрити. Той не искаше да те тревожи, каза и сложи ръка на рамото й, за да я успокои. Мадалин не каза нищо. Повдигна глава и го погледна. Антони бе удивен от невероятната промяна в господарката си. Изглеждаше много спокойна, но той знаеше колко ужасена е всъщност. Същото изражение бе изписано и на лицето й през първите седмици, след като Дънкан я бе пленил. Той нямаше представа как да й помогне. Ако се опиташе да й обясни, че Дънкан смята да се ожени за нея, веднага щом се върне, можеше да влоши нещата. И двамата знаеха, че баронът я бе излъгал. Мадалин, съпругът ти те обича, каза той и съжали, че гласът му прозвуча грубо. Той не е мой съпруг, нали Антони? Тя не му остави време да й отвърне. Какво искаш да пишеш на краля? Попита тя. Гласът ти бе благ, почти сладък. Антони се призна за победен. Реши, че ще остави на Дънкан да й обясни всичко и посвети вниманието си на писмото. То бе кратко и поясняваше, че барон Уекстън не се е върнал в крепостта си и не знае за нарежданията на краля. Антони накара Мадалин да му прочете съобщението два пъти. Когато остана доволен, тя развя пергамента, за да го подсуши, после го намаза с течно масло, за да омекне и да може да го навие. Той предаде писмото на воина на краля и му каза веднага да го отнесе. Мадалин отиде в стаята си, за да си събере дрехите, защото знаеше, че войните на краля могат да пристигнат всеки миг. После отиде при Адела, за да й обясни какво се е случило и остана при приятелката си през целия следобед. Не й предаде точните думи на краля. Не, Мадалин реши да изпести новината, че може да бъде дадена на Лоудън. Никога нямаше да позволи това да се случи. Нямаше да постави Дънкан в позиция да избира между нея и сестра си. Тази вечер тя не хапна нищо и отиде да спи в стаята си в кулата. Стоя повече от час пред прозореца, оставяйки емоциите да превземат ума й. Наистина трябваше да разобличат Лоуренс по-рано. Мадалин винеше себе си, задето не бе забелязала малките му странности. След това започна да вини Дънкан. Ако не я бе изплашил толкова много по време на сватбената церемония, със сигурност щеше да забележи, че мъжът не е истински свещеник. Никога не й хрумна възможността Дънкан да е знаел за измамата още от самото начало. Не, беше сигурна, че той е вярвал, че Лоуренс наистина ги е венчал. Но все пак бе ядосана. Той бе предпочел да я излъже, вместо да й покаже писмото от манастир Ролан. При това знаеше, колко много цени истината. Никога не го бе лъгала. Само чакай да ми паднеш в ръцете, закани се тя. Адела не е единствената, която знае как да крещи. Но гневът ти не трая дълго. След малко започна отново да плаче. До полунощ бе напълно изтощена. Тя се облегна на прозореца. Луната бе пълна и осветяваше всичко наоколо. Мадалин се зачуди дали сега тази луна огрява и Дънкан. Дали спи навън под звездите или в някоя стая в двореца на краля. Обърна се към хълма зад защитните стени на крепостта. Някакво движение привлече вниманието и в същия миг забеляза своя вълк да се качва на близкия хребет. Това наистина бе вълк, нали? Може би беше същият, който бе видяла преди няколко месеца. Животното изглеждаше достатъчно голямо. Прииска и се Дънкан да бе тук, до нея, за да може да му докаже, че наистина съществува. Тя наблюдаваше как животното взе големия кокъл, който му бе оставила, след това се обърна и се спусна по другата страна на хълма. Мадалин бе толкова изтощена, че си помисли, че и се е привидяло. Може би бе още едно диво куче и то не същото, което бе видяла преди месеци. Дънкан бе нейния вълк. Той я обичаше. Мадалин никога не се бе съмнявала в това. Да, бе я излъгал за писмото, но все пак тя инстинктивно знаеше, че наистина я обича. Самата мисъл за това я успокои.
Дънкан бе прекалено почтен, за да я излъжи за това. Опита се да заспи, но страхът направи тази задача невъзможна. Колко доволна би била да остави Дънкан да се погрижи за бъдещето. Дори само фактът, че носеше неговото име, я караше да се чувства в безопасност. Да, тя му принадлежеше. До днес. Сега отново изпита ужас. Кралят настояваше за присъствието и в двора и тя щеше да се върне при Лоудън. Мадалин започна да се моли. Умоляваше Господ да запази Дънкан в безопасност. Помоли се и за бъдещето на Адела, както и за това на Джералд, дори се помоли за Едмънд и Гилард. А след това прошепна молитва и за себе си. Молеше за смелост. Смелост да се изправи пред дявола.